Нямаме друг Левски на света. Същото казва и Христо Големия. Ти си един, ние сме много ти си един. И това е с гениалната поетична мисъл на Ботев е казано Твой един син България. Твой е единствен, твой е най-голям син България. Какво всеки българин трябва да знае за апостолът на свободата Васил Левски? Нистина ли е бил предаден или залавянето му е просто една щастлива случайност? Как Васил Иванов Кунчев се е превърнал в Васил Левски? Как е формирано неговото самосъзнание? Какви са целите на неговото участие в първата и втората български легии на Раковски, както и в обиколките му по България и създаването на вътрешната революционна организация ВРО? Защо Левски не е обявен за светец? Как точно е заловен Левски? И защо след смъртта му той не е обявен за светец? За да отговорим на всички тези въпроси, в студиото съм поканил професор Пламен Павов. Той е преподавател по история в Велико Търновския университет. Като от 1992 е бил хоноруван преподавател в различни университети в Пловдив, Шумен, Варна и други. Участва в различни форуми и изяви на българските общности в чужбина, Украина, Молдова, Чехия, САЩ, Румъния и други. Научен секретар на трудовете на Великотърновския университет с писания епохи, член на редакторските колеги на различни научни издания. Професор Павлов е сценарист и консултант на документални филми, посветени на българското минало и съдбата на българите в чужбина за различни телевизии, както е водещ и на различни предавания по исторически теми. В периода 1998-2002 професор Павлов е председател на Държавата агенция за българите в чужбина а в периода 2014-2018 е член на Българската академия на науките БАН През 2018 година той е избран за председател на фундация Василевски Професор Павлов е автор или са автор на повече от 400 статии студии, книги, учебници енциклопедии и публицистика На 16 ноември 2020 година професор Павлов е награден с орден Свети Свети Кирил и Методи първа степен за неговите големи заслуги в областта на образованието и популяризирането на българската история. Отлично му е връчено официално на 11 февруари 2021 година от президента на Република България Румен Радев. Както вече казах, поканил съм професор Павлов за да си говорим за Василевски, като в този подкаст се стремим да обхванем целият му живот. Тоест, още започваме от това как той е бил малко дете, как е формирано неговото самосъзнание, влиянието на други хора върху Левски, защо решава да се запише в първата българска легия и във втората българска легия на Раковски, как а, достига до извода, че легиите и четите, навлизайки в България, няма да са достатъчни, за да дигнат народа на, на, на всеобщо възстание, ами трябва да има вътрешна организация в рамките на България и как започват в тази връзка неговата първа и втора обиколка на страната ни. Каква е, що за организация е организацията, която Левски създава. Много любопитни факти, изтъквани от професор Павлов. Някои от нещата, които дори не сте предполагали. Гарантирам ви, че ти ме изненади, дори да познавате много добре историята на, на Левски. Както и залавянето на Левски и осъждането му. Също така, дискутираме и допълнителни въпроси, защо Левски не е канонизиран за светец от Българската църква, и професор Павлов също така дава своята оценка за Левски. Смятам, че този подкаст е изключително, изключително интересен и изключително ценен за голяма част от, от хората, особено тези, които имат нужда да им се напомни за това какво е истинския български дух и какви хора е имало някога, какви хора са живели преди нас и колко безкорисно са се отдавали на работата към отечеството. И с всичко това казано, можем да започваме с самия подкаст, но първо един технически въпрос. Всеки от вас, който ми остави коментар под това видео, може да участва за награди от над 200 лева. Победителите ще бъдат обявени в описанието на следващото видео. Освен това, аз лично чета всички коментари и като последен бонус помагате на канала да се популяризира, защото YouTube алгоритъма много обича оставянето на коментари, особено на по-дълги коментари, по-дълги от две-три думи. С всичко това казано, да започваме. Здравейте, професор Павлов. Здравейте, много се радвам, че ще мога да говоря пред вашата многобройна аудитория. Много ви благодаря, че, че приехте поканата да, да, и да говорите за така светла фигура в българската история, какъвто е Васил Левски може ли да започнем още от, от началото на историята на Левски, именно раждането му първите години и как се формира неговото съзнание? Без съмнение, средата в която се ражда Васил Левски не е никак без значение. Става дума и за семейната среда, и за социалната, и не, социалното и съдържание, и за самия град Карлово, който е един от не най-големите, но много будните градове в унази епоха. То това го казва Иван Богоров, нали, който иначе е така много критичен към всички останали български градове. Може би защото той самия е от Карлова, но става дума, че той е в една, расте в една много будна атмосфера на един град, в който доминира средната класа, в който има много силни търговски връзки с съседните райони. Общо взето формира се в една типично българска среда, но така широко отворена към света. И това в никакъв случай не е маловажно. Сега, що се отнася до годината на неговото раждане, преди време имаше така доста сериозни сподове, дали е вярна годината 1837, която е закована в повечето исторически книги, включително и в моята книга за Левски, Васил Левски, другото име на Свободата, излязла през 2017 година. Имаше опити на моя бив студент Георги Татуриков, пазар, адвокат на... Александър Алексиев, един софийски художник и колекционер и антиквар, много, също много така буден човек, да преместят годината в 1846 -та. Като те се хващат в определени а, така, сламки, казано в кавички, в кореспонденцията на Левски, в спомени за него и така нататък. И, а, издаде, една книжка, даже преди него Сашо Алексиев има няколко статии. Трябва да се каже обаче, че годината 1846 не е вярна. Не е това рождената година на Левски. Сами аз съм, правил известни, съм проявявал известни колебания, тъй като нали, съдейки по различните изказвания, бях решил, че той е роден може би около 1841 която се оказа вярна, но то не е благодарение на мене, тъй като аз следвах и Стоян Заимов, който мисли подобно, подобно нещо, но ние, Стоян Заимов и аз като така, да речем, някога привърженик на тази теза, смятахме, че Христо, втория брат, е по-големия от двамата. Uh, обаче се оказа, че не е така. Левски е най-големият син в семейството на Иван Гина Кунчеви. И е доден през 1840. Това беше uh, установено едва през 2021 година от нашия османист uh, Григор Бойков uh, от Пазаджик. Иначе той е автор на една прекрасна история на Пазаджик за османския период и също така от колегата Пламен Митев, пък един от най-добрите познавачи, не, ако не е най-добрия на, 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 възраждането, има безспорни документи, които Григор Бойков намери в, архива, в, Османския архив в Виена, които показват, че Левски е роден най-вероятно през 1840, през 1837 неговия баща Иван Кунчев живее заедно със своя брат Валю в съвсем друго място, не там където днес е къщата музей Васил Левски. Семейството се премества там явно по-късно и с според статистиките, които са водени от самата държава, Османската държава, се вижда, че е, вече в 1841 Иван Кунчев се е отделил в друга къща. Има, е, едно е, Има син Васил. Нали, тогава се пишат само, е, само мъжкото поколение в тези османски регистри. Той е, има една сестра е, Яна, нали, която е по-голяма от него с няколко години. Сега може би се запитат вашите зрители и, и нашите така, нашата симпатична публика, защо пък има такива сподове. Ами има, защото за някогашните хора важен е именния ден. Рожденния ден е нещо по-маловажно. Освен това, все пак са минали много години, много документи са изгубени. И когато се поставя въпроса кога е родена апостола на свободата, се съди по неговите близки, те не си спомнят много точно. Значи те, що се отнася до датата 6-18 юли, т.е. най-общо казано в първата седмица на юли, там са, са прави, те го свързват с сватбата на една своя роднина, обаче за годината очевидно грешат. Така че най-логичната, според мен единствено възможната година е 1840. Още повече се потвърждава. Това по принцип не променя корено нещата, но а, чисто и рационално, даже ако се замислим така, с шега го казвам, но и до някъде и с истина, всъщност той а, умира, а, загива, а, нали, споделя тази голгота на, в общи на Христова възраст, на, на ненавършени 33 години. Нали, на... 32 години и, и и там съответните месеци, нали през на 6-18 феврари е обесен. Нека да още сега да поправим и тази груба грешка, която се допуска много често, като е, рождението на Васил Левски се отбелязва на 6-18, или по нов стил, а обесването му по 6-19, което е абсурд. И мога да ви кажа, че до 50-те години на 20 век, винаги датата е била коригитена на 18 Ако изобщо има смисъл да се използва новия стил, в който аз е, така съм дълбоко резерден, както и много колеги, би трябвало събитията от преди въвеждането на новия стил да се отбелязват по стария стил, тъй като те на практика тогава са се случили. Тази корекция, тя е удобна за нас, но тя не променя същината на нещата. Да става дума, че вярната дата на гибелта на Левски 18-ти, тя е отбелязвана даже във военното училище а, до 1954 -та, та година, след това вероятно под влияние на някоя руска история на България, където някой а, държавен или някой друг неправилно е сметнал а, плюс 13, а не плюс 12, както става за за 19 век. За 19 век е плюс 12 при корекцията на една дата, а не плюс 13, както го правим днес. Но така или иначе, ако се върнем към рождението, той е роден в едно семейство на хора много предприемчиви. Неговия баща е типичен представител на тази търговско-предприемаческа средна класа. Имал е свои дюкяни, развива успешен бизнес, има много търговски партнери. За съжаление, той се разболява много тежко Иван Кунчев измамва го един негов съдружник и общо взето семейството изпада в много тежка ситуация след неговата смърт, но баба Гина, която може би е най-точният паралел на баба Тонка Обретенова, също така много юначна българка, много смела, много решителна, с помощта на своите брата, които са все пак богати хора, нали, имат ханове, Кара Ивановия хан, който и до днес се знае като култово, така, култово, място в Карлово, е техен. Така че тя се бори, нали, своите, тя има четири деца, за съжаление Марийка, най-малката и дъщеря, която е близначка заедно с Петър, нали, тя умира от туберкулоза. Между другото, тогава, ако така избягаме напред във времето. Един от най-големите врагове на българската национална революция и на нашата нация, пък и не само на нея, е туберкулозата. А, а, Христо, Христо Кунчев. Не, е също, не е само таки Христо, таки, Слински, не. Христо Кунчев, брата на Левски умира от туберкулоза. Малкият му брат Петър също умира от туберкулоза. Uh, така че uh, Любен Каравелов умира от туберкулоза, Тодор Каблешков умира, Раковски умира от туберкулоза. Тая болест ние днес, защото сме, сме забравили, днес тя има все пак лечение. Всеки дали? ли е умирал от нея? По това ами не... да, много висока смъртност. Имало е случаи на някой да се излекува, но те са очевидно много редки. Разбира се, при някакви специални грижи, а много добре знаем, че за хората, за които говорим, няма просто условия да има подобни грижи. Сега, той се ражда в едно много будно семейство. Когато баща му Иван Кунчев умира, баща му Иван Кунчев да не забравяме, че е сплоществовател на книги. Да речем, едната от книгите е за Александър Македонски, така че един от, от героите, с които е Расъл Василевски, е Александър Велики. Другата книга е една пак така историко-коментарна книга, която пък е с повече религиозно съдържание, но очевидно в семейството има книги. След като баща му е спомоществовател поне на две книги, ние това знаем, може да било на повече, това показва, че средата в която той живее е интелигентна. Сравнително интелигентна. Сега за Васили Василий има много спекулации. Архимандит Василий, хилендарски монах, таксидиот, т.е. пълномощен представител на манастира, който събира помощи и изобщо прокарва политиката на манастира в Карловската нахия. И тук вземат над мощи емоциите от 19 век. Войчо му го е предал, той го издал на труците, не знам какво си. Нищо от това не се потвърждава. Отношенията между внук и племенник били много изострени, едва ли не враждебни. Имало е моменти, в, особено когато те се разделят, когато са били много изострени. Но те са изострени поради типичен конфликт на поколенията, поради това, че Войчото е обещал да плати Левски да учи в Русия, пък не си е спазил обещанието. Но Поп Минчо Кънчев, който с неговата видрица, знаете, емблематична Година, който е съученик на Левски от духовното. От курса за свещеници в Стара Загода, казва, той беше много добър духовник. Той ни даваше много добри съвети, но ние с Васил бяхме много видоглави и не ги спазвахме. Освен това, неговия Вуйчо. На практика го осиновява. Той се грижи за него. След смъртта на баща му. Да, след смъртта на баща му, и това е в положение на повече от 10 години. И а, а, всъщност, а, разбира се, понякога се казва, че а, неговия Вуйчо е нямал никакво отношение към църковните борби. Едва ли не е някакъв човек напълно безразличен. Това не може да бъде вярно, тъй като а, а, патриотизма на Лепски ако тръгнем да, така да разсъждаваме откъде са, са, тези кълнови, те са както от кадлушката седая от самото семейство, така вероятно и покрай линия на Войчо тъй като а, Мати България на Неофит Бозвели е библията на тогавашните а, български патриоти. Ние днес тая книга сме на практика почти не, не се се сещаме. А, възможно. аз ме дори не да. знаех за тази книга. За първи път Но, я чумам, тя да е чувал. един а, таксидиот. Не може... Освен това, много често се казва, Войчо само го използвал. А, ходили по селата, едва ли не лъжали самия Георги Стойков, Раковски, духовни учител на Левски, казва, че хилендарските монаси са най-така здравата част от българското монашество. Те проповядват само на български, те поддържат много български училища, те, че помощите, които събират Хемандит Василий, с помощта на, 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 младия Васил на племенника си, той е кръстен на негово име, това също не е случайно, нали? А пък иначе, значи те, тия помощи отиват преди всичко за а, училища, за сиропиталища, за читалища. Нали? Те в никакъв случай не се крадат от самия манастир, както в духа на излекуванията и до сега мислим и днес. Така, но това, което още е още по-важно и тук не е заслугата толкова на Василий, колкото на самата ситуация, обикаляйки по грачета и села с войто си, Левски вижда структурата на българската нация. Затова той е познава много по-добре от всички останали. Той вижда всъщност с кого се среща Архимандрита. Заедно своя племенник, ми с най-будните хора, с учителя, с чурбаджиите, с най-богатите хора. И, и, и тези пари, както казвам, са насочени основно за общополезна дейност а не толкова за обогатяване на самите монаси, както в духа на неизлекуваните атеистични а, мантри, нали се разсъждава да и днес. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеата. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното, каквото е задържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причина, YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много, много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира че съдържанието ще достигне до вас е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да да запишат до студиото, при други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен е си заслужава тези хора да бъдат чути и а, смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите сега? Защото се абонирайте с камбанка, както ви казаха. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви. Обратно към подкаста. А, много често се казва, че когато се връща от легията, Войчото предал Левски и затова той бил затворен в Плодовския затвор. Нищо подобно. Установено е напълно ясно, че го прави Тахир. Значи Войчо му като неговия, така да се каже, а телохранител. Значи един такъв пътуващ проповедник, и събирач на помощи е длъжен да издържа един а, а, мисулманин, който е а, такъв а, негов телохранител. Това е, се изисква от, от самата османска уредба. Именно този тахир казва, момчето на, на архимандита го нямаше някъде. Я вижте къде е бил и затова го арестуват. След това той разбира се е пуснат. Та, Левски лежи в затвора по-малко, някъде около месец, месец и нещо. Оказва се, че турците нямат доказателства какво точно е правил в Белград. Най-вероятно са казали, той отиде на учение. Да не забравяме, че Хелендарския е манасир, който тогава е тотално български. Не случайно поисен Хилендарски от него и Екзерхантин първи, и Ларион Макариополски корине, Тогава Хилендарски Васил е 100% български, днес той е сръбски. Той е създаден от сръбските крале, от сръбските владетели в средновековето, но винаги в него имало ладски много българи, тъй като Македония е била в пределите на Сърбия, пък и самата сръбска държава е била дълго време в диоцеза на българската църква. Но в 19 век той е напълно български, но има своите връзки с Сърбия. Така че един хилендарски монах да отиде в Сърбия не е никакъв проблем. Вероятно това е бил... Тук изпреварвам, може би, някакъв... Да, да, с питам въпрос, за легиите, да. Но, но, но така. Така стоят нещата. Така че не бива да се... А, значи, Вуйчо му се е опитвал да го а, така да го разобеждава, да не се занимава с... Защото Левски е бил изключително буен. Значи, нещо, което така, иконизацията на Левски, тя е нещо хубаво и нещо лошо. И не случайно нашите така изтъкнати историци да речем, покойният професор Дойно Дойнов, моя колега професор Иван Спианов също почина наскоро Бог да го прости, да не превръщаме Левски в икона. Ние не бива да го, защото той е бил жив човек и е имал своите качества, имал и своите недостатъци, като всеки един от нас. Но в интерес на истината, трябва да кажем, че той наистина притежава много силни морално дравствени качества, възпитани още от своето му семейство. Но другото, което е, той е много буен, а, в никакъв случай не е някакъв христен монак като Божа Кравичка. Той е един а, човек, нека да забравяме, че а, а, баба Гина, майка му, когато и посяга един мусулманин, тя а, му избива два зъба. Нали? А самия Левски, когато е ученик в а в Стада за отиват да бедат череши с другите си ученици и завадват как двама мюсулмани, да кажем, най опитват да изнасилят майка и дъщеря. Стряскат, се децата, се, пак това са Левски, се пак е бил малко по-голям от тях. Бил е на около 20 на години. Той взема кобилицата на жените, които бедат черешите и смазва от бой двамата а, а, изнасил, кандидата изнасилвач. Така че става дума за, а, за много смели хора. Такива са и брат му Христо, такива са, такъв е и брат му Петър. Това са качества на едни хора, които са от един район, който аз така в духа на моята професионална деформация мога да свърза с средновековието. Значи района на Карлово и на Сопот е някогашният е Копсис, нали? една, една от големите е, локални владения на средновековна България. А, значи там има много силно войнишко население. На времето е една спекулация на, Данил каце на Даниил Кац... Кацев Бурски, който изкарва, че Левски е родом от едно село, а, днес се казва отец Паисиево, а, което е с войнишко население. Значи тази теза на Кацев Буски не се потвърждава от нищо, но че в района живее войнишко население, че това е едно будно население е факт. И ние, ако се замислим, голяма част от нашите възложенски деци са от точно планинските този края, райони, да. където живеят точно. не само това, въжи и за Македония важи за дядо Илю, нали, от а, така герои на Македония, пък и на Кюстендил и на, на, цяло, на цялото българско племе. Става дума за... Има някаква приемственост. Това са хора, които са свикнали да, да боряват с оръжие, които а, винаги са имали някакво самочувствие на свободни хора. Нали? Така че а, и това не бива да го изпускаме, когато говорим за Левски, за така генезиса на неговата личност, който безспорно е много важен, но и будната седа в Карлово. В Карлово се получава горски пътник на Раковски, макар и тайно. Нали? Има богата библиотека, значи Левски е в къщата на своя съгражданин а, Пулев, ама не мога да спомня малкото му, има, изчел всичко, което имало. Той имал много голяма библиотека. Така че Левски а, се е самообразовал през целия си живот и а, общо взето един човек, който е образован. Значи една от мантрите, които много че се казват, че той не можал да получи образование. А, а, оттам някои историци спекулират, че той всъщност е едно просто уредие. Идеите ги дават Иван Касабов, Любен Каравелов, а Левски просто изпълнител. Това съвсем не е верно. А, има много случаи, в които Левски е в несъгласие с Канавелов, когато преда, предлага своя идеи, достатъчно е човек да прочете писмата на Левски, за да се убеди, че това е един образован човек. Сега днес някой ще каже, защо той пише, ако изпечеля, нали, пише диалектно, на ми то тогава няма, няма нормиран български язик. Това може да го видим и при Ботев, може да го видим и при Даковски, може да го, да го, видим при всички. Так, е, включително при най-големите учители от тази епоха. Сега той завършва училището в Карлово, макар и трудно поради недоимъка на семейството. После, благодарение на Войчо си, учи в класното училище в Стада Загора, което е една от най-добрите в България, между другото. И една година учи в един курс за свещеници, който е един съкратен курс на духовна семинария. Тоест той имал едно базово образование, никак не е лошо. Не случайно по-късно в Еникьо в Северна Добрежа казват, Даскал Васил беше много учен човек. Освен това, той още там се запознава с някои идеи, които изследователи казват, той това го е възприел от Каравелов или от Касабов, нищо подобно. Значи в Стара загода има много добри учители. А, Атанас Илиев, Тодор Шишков, един много голям учител. Търновец, който по това време също е в Стада Загора. Вероятно от Тодор Шишков той възприема идеите на Френската революция и републиканизма. Тъй като Тодор Шишков е обеден е привърженик на, на, френск, на, на Френската революция и на всичко това. Така че не, трябва да скъсаме с тази напълно погрешна и дори... как да кажа... Не, Абсолютно погрешна представа, че Левски няма добро образование. Не, той има добро за времето си образование, също въжи между другото и за Захари Стоянов, който също имал комплекс, че няма добро образование, тъй като не е могъл да учи в чужбина. Тогава, а, освен това, има един период, когато Левски вече като монах, 6 месеца е в Пловдивското училище, което тогава е било, може би, най-доброто в България и година по-късно получава статут на гимназия, но тогавашните гимназии, мисля, че в някои отношения надминават днешните ни университети. Казвам го с Болка на сърце, защото аз самия съм университет седски преподавател, но това а, пребиваване при Йоаким Груев в Пловдивското училище а, то не е не учене, и по-скоро е кандидат-учителски стаж. Защото той когато изкарва този стаж, отива в Войнягов и там го приемат без, без всякакъв проблем за учител, нали... Като самия Левски като учител, нещо което ние много често пропускаме, той е бил много добър учител, не е прилагал телесни наказания, учил е децата да живеят в хармония с природата, украсявали класната стая с цветя, водил ги е след природата, също нещо се повтаря после и в Северна Добрижа и е помнен да речем в Еникой, пък и във Войнягово е помнен 50-60 години след гибелта му. И не само, защото е известна личност. Хайде в България е известна личност, в Северна Дължина, като попада под румънския бутуш, благодарение на Русия, която я разменя, знаете, там след освобождението. Там mm -hmm. няма официална българска пропаганда, няма официално българско образование, но Левски го, го помнят. Независимо, от че той е в Еникори, днешното Михайло Когалничано, близо до Тулче, е прибивал не повече от 3-4 месеца. Така че бил е много добър, добър учител но а, неговата основна идея разбира да се е да се бори за свободата на своя народ да? той това го възприема още като юноша а, Захари Стоянов казва той се е срещал с Раковски, когато Раковски е пребивал в Карлово Значи Раковски не е пребивал в Карлово защото по това време той изобщо не е стъпал в Османската империя където е обявен за един от нея опасен престъпник срещу държавата, но а, и, истината все пак е тази, че той чете книгите на Раковски, очевидно е чел горски пътник, имаме една доста така непретенциозна и аматьорска автобиография на Левски в стихове, която тя е в духа на, на Говски пътник. Значи Говски пътник за нас може днес да е книга, която е много трудна за четене, но Иван Вазов казва как е знал цялата на Исус. И не само Иван Вазов, който е интелектуалец, ами и хора като Панайот Хитов и като Васил Люцканов, нали, хайдучи също са знаели. Горски пътник е бил библията на българската революция. А каква е била точно темата на Горски пътник? Защото ме ми е познато като именно... Темата на, на Горски пътник е хайдушкото движение, както предаства в освободителна революция. Фактически това е един Раковски, като Раковски е толкова голяма тема, че сега ако тръгнем да говорим за него, ще, ще оставя остане Левски на втори план. Може би в друг реклам, епизод може но, да говорим така за е, Раковски един от големите учители на, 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 на Левски в, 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 революцията, пък ако щете в образователен смисъл, е точно Раковски. Тъй като по време на първата легия, Раковски наред всичко останало е направил нещо като вечерно училище. Там събирал българщата, говорим за българската история и примерно Христо Иванов Големия, може би най-близкият приятел на Левски казва, ходех и аз там, почнах да чета Говски пътник, почнах да чета няколко речи в книгата за Асеневци и още повече да обичам България. И, и така нататък. Така че а, става дума за едно много будно общество, за едно младо общество. Ние днес малко не го разбираме, защото, съжаление, нашето общество се намира в много лоша демографска картина в момента. Да се надяваме, че все пак ще се оправи в не, не чак толкова далечно бъдеще. Тогава половината от нацията е под 14 годишна възраст. Става дума за огромна доминация на младите хора и не случайно в всички тези хора ние смятаме, че умират много млади. Ето Ботев загива на 28 години, Хаджидимата река Джата също, на 28 години, Левски на 32 години и половина но те за онова време вече са зрели хора, с отговорности и с... Той продължителността на живота е била доста по-ниска, тя... извън насилствената смърт. Да, да, разбира се, не, но... Била е, понеже няма днешните антибиотици и днешните методи да. за лечение, но... Иначе, като цяло, този живот тогавашния не е много различен от нашия. Времето, в което работи Левски, ние ще засегнем това въпрос и по-късно, не се отличава корено от нашата епоха. Разбира се, няма интернет, няма го и нашето предаване, но има телеграф, т.е. информацията стига за секунди от точка А до точка Б, има железница, т.е. комуникациите, т.е. това да правиш комитет, има тайна полиция, има следене, има какво ли не да правиш, комитети, това, което правят Левски и неговите провинции. Как да ви кажа, едно ние в момента да правим комитети. Нали? Даже да не кажа, че е било и много по-трудно, тъй като Османската империя, по които има гласове колко била модернизирана, какви реформи има, вярно, има реформи, но те се дължат до голяма степен и на българите, и на гърците, и на другите народи в нея. Нали, разбира се, и на прогресивната част от самия турски народ. Но в Османската империя, за да отидеш от една, един град в друг, трябва да имаш открит лист, трябва да имаш тескере. Ние не можем да си го представим. Днес, днес за да дойда да, да, да във вашето предаване, аз трябваше да, да имам тескере, иначе не може. Какво и е след... разрешение за пътуване? Да, нещо като пътен лист, нещо като сграничен паспорт. Е, има тескрей и на коня. А, и понеже тогава фотографията е измислена, но още е много скъпа, се дава описание на белезите. Нали, както и а, това с тескерето на коня, както днешния талон на автомобила. Така че Левски, когато отива в Белград за първата легия, продава коне на вуйчо тъй като вече нали, то е установено, че, че го няма, че липсва. И така нататък. Тоест, става дума за едно модерно общество, в което може да няма още авиация и интернет и други неща, но, но общо взето това е модерната епоха. Нали? И самия Левски нещо, което много искам да, така, да обърна внимание. То от едно типично градско семейство, европейско семейство. Ще видите Левски навсякъде с сако и с папионка с джобен часовник нали, на тази снимка, която така нашумя благодарение на колегата Виктор Комбов от Карлово, нали, в турските архиви, която се намери. Тя не е напълно неизвестна, но в този вариант е неизвестна. Брат му Христо, който е панталонжия, шия панталони, не шия потури. Самия неговия баща, Иван Кунч, баща му Иван Кунче винаги е ходил в Лафранга. И това не са чуждо поклонници, това са модерни хора. Защото това, което някои днес го говорят как национална носия били по турите, това абсолютно не е вярно. Това е градската цар и градска мода, която пак навлиза някъде 18-19 век. Иначе пътешественици, които минават през нашите земи, дават това, което го виждаме в Кюстендилско, Софийско, Беневреците, т.е. тесните дрехи. Т.е. не бива понякога да се спекулира, защото има такива. Няма да дойдеш на нашия събор в Жедър, защото не си спотури. Ами, тогава това не е автентичната българска носия. Това, си е тази, която е, е запазена в западните български земи по-дълго време, поради самото естество на процесите, които се развиват. Но ето, Левски е от едно типично европейско семейство, което а, има европейско мислене, което а, много често се казва, както е пишал в тевтетчето си, Всяка а, всеки изразходван грош, нали, къде е пил кафе, какво платил, тогава всички го правят. Това е една, търга, едно, а, една епоха на предприемачеството. Нас комунизма ни повреди нали, с това, че някой дава, че някой пла, че а, ние ги лъжим, че а, работим, те ни лъжат, че ни плащат и тем подобни а, а, примери, които за голямо съжаление са верни. Докато тогава всеки се бори сам с този живот и, постига ами, хората около Левски. Димитър Пъшков, той е фабрикант, разбира се, на пръсната манифактура и, и, така нататък. И всички водят подобно счетоводство, защото парите имат стойност. Значи, когато се прави една, а, така, един преглед, кои са ценностите на Левски, според неговата кореспонденция, най-много се споменава думата пари. И това казват как може монаха без да говори за пари. Ами той е видял с Вуичо, още е обикалял, че не може манастир, училище, църква, каквото и да е било да функционира, ако, ако не е финансово обезпечено. Всичко друго са празни приказки и, и, и декларативни и демагогски твърдения. Така че, колкото и да е парадоксално, най големият безсребърник в нашата история, или поне не по-малък без от свети Иван Рилски, знае, че той Иван Рилски какво казва на цар Петър? Връщам му златото и казва, ти трябва войска да въоръжаваш, да се грижиш за вдовиците, за бедните. т.е. и свети Иван, Иван Рилски е много добре е знал, че, че парите са основата на економиката и на благоденствието на един народ. Извинявам се за моите асоциации така свободни, но, но, така стоят нещата и при Левски. Той наистина е монах. Нали? И се опитам да ви го докажа след малко. Връщаме се към епизод след секунди, а сега е време за кратка реклама. Новата ми книга Да убиеш дракона е вече на пазара. В книгата засягам важни всички теми, като това как да имаме повече дисциплина, на базата на много странен метод, който сам съм си измислил, не съм срещал в книгите, но работи изключително, изключително ефективно, защото елиминира въпроса за да, да бъдем дисциплинирани или не нямаме друг избор, за да бъдем дисциплинирани. Знам, че, че странно, ще прочетете в книгата повече. Пишете това как да придобием по възможно най-лесния и бърз начин увереност, в която искаме област на живота. Много хора тръгват грешно към придобиването на, на, на увереност и съответно се провалят. Но ако го правите по правилния начин, всъщност значително увеличавате шансовете си да успеете. Също така пиша и за интуицията и за това как да я подобрим, за да може да взимаме по-добри решения в живота си, използвайки метод, който наричам медитация върху хартия. Напиша книгата ми не почти 4 години, около 400 прочетени книги, много писаните тратки с разсъждения и много-много проба грешка на борното поле на живота. Като знанието, събрано в тази книга, не е преписвано от някаква западна книга или нещо такова, просто всичко е автентично, всичко е мое, всичко е смеляно, така че да има практически стъпки след всяка една глава. Не съм оставял някакви теми да висят във въздуха, без накрая на всяка от тях да има реални практически стъпки за това как може да приложите това, което е научено. И това смятам, че всъщност е най-ценното нещо в тази книга. Каквото и захванете, винаги знаете каква е следващата ви стъпка, затова да подобрите съответната област на живота ви. Ако това е нещо, което ви интересува, книгата, можете да намерите на линка в описанието към този клип. А сега да се връщаме към подкаста. Как се стига до записването на Левски в първата българска легия в Белград? Какво значи, пропуски това направил? Трябва да че е станал монах. Значи, той приема монашеството и затова има много сподове, че го е на сила, че е имало някакъв семейен съвет, майка му искала да го прави, пък пък му да го, да го прави монах. И Левски най-накрая най -накрая, там споделял със своя бъдат Васил Карайванов, който е а, доста по-малък от него, а, Левски сам избира попрещето да стане монах. Разбира се, под, под влияние на обещанията на Войчо му, че ще го прати да, да учи, тогава най-добрият начин за постигане на подобно образование Киевската духовна семинария, където учил Даскал Ботио Петков, бащата на Ботев, който е съгражданин на Левски. А, той, и, и, да не забравяме, че е Ботев до някъде е съгражданин на Левски. Когато в това писмо а, за ветер, ветер, ветернич, вятърничевата воденица, т.е. за изоставената а, мелница край Букуреш, където живеят двамата, да. той пише на Кидо Толешков, живея с моя съотечественик Васил Левски, Васил Дякона. Значи, а, едва ли е било необходимо Ботев да обяснява на, на Лешков, че Левския е българин Не е по-скоро отечество, тогава знаем го и Трубен означава родното място. Тоест, нали, Карловската линия, тъй като Ботю Петков е от Карло, Иванка, а, а, майката на, на Ботев, а, а, тя е Иванка Дрянкова, а тя е от а, Калофер. Нали? Но това е дълга тема. Даже има, не не, че имате някакво далечно родство, Левски и Ботев, което а, съвсем не е невъзможно, нали, за тогавашния начин на живот. И въобще за връзките между Калофер. Той в момента Калофер е в пределите на община Карлово. Но да не се отклоняваме тук, чак толкова много, значи. Той приема монашеството, като очевидно е имал и някаква склонност към него. Имаше доста спекулации на фона на една дописка в един вестник, как едно момче го накарали. Тази дописка обаче е далеч от истината. Тя е написана от човек, който няма пряко отношение. Може би да, да визира Левски наистина, но, но тя не отговаря нито. И от тук нататък има едни много честни твърдения, че той е бил послушник, че той е бил, не знам, станал монах едва ли на 13 години. Това беше показано много добре от нашия колега Христо Темелски най-добрия ни църковен историк, че не е възможно да стане монах на 13-14 години, а той не е бил и послушник, защото той по-скоро е помощник на войчуси, а той няма този статут на послушник в манастир. Той е помощник на войчуси и в един момент избира монашеското поприще, като основната му цел, нали? но още има една, една много интересна изпомене на тогавашния на тогавашния рилски монах и бъдеше гумен, Кирил, който Батак между другото, който е отговарял и за Карлово, и там се сприятелява с Василий и казва Василчо, дякон, дякончето, нали, през цялото време искаше да, да търси Илю ъм, Малешевски в планината, значи него го е дърпало да излезе в независимо, че е монах. Сега: той как отива в а, а, първата легия, а, това а, Раковски а, решава да създаде една такава военна единица, между другото, първата легия е огромна тема, която и до днес в нашето нашата обществено представя много слабо а, разбрана преди а, години, нали, се опитахме а, във връзка с 20, миналата година, във връзка с 200 годишната на Даковски да се отбележи по така сериозно а, този титан на нашата революция, демиурга на революцията Та, е Та той в легията влага а, не е само а, смисъл да се направи една войска. Такива войскови части е имало към руската армия в руско-турските войни а, и той самия модел го взема от своя войчо Гелге Мамарчев, който е командир на български доброволци в войните от 1806 -12, и 1828-1829. Но Раковски залага в легията не само основите на армията, но и основите на държавата. Значи той си ушива специални дрехи, като български княз. Някои от по-радикалните хора в Легията, особено Иван Касавов, казва, той пилея е пари, но Раковски е прав, той иска да покаже, че това не са наемници на някаква чужда държава, а че това е бъдещата българска държава. И с това огромен интелект, Раковски, а, значи, Левски отначало е бил а, също в опозицията, заедно с Касавов, но после виждаме да е много близък с Раковски и в всяко едно отношение да признава правотата на Раковски. Сега той отива, вероятно, а, а, научава за събирането в, на леги, в, а, а, Буко, в а, Белград от Иван Брегов. От Пазарджик. Значи Иван Брегов от Пазарджик е един много днес забравен, но един от най-близките хода на А, на, на Вероятно той посещава Карлово и оттам вече през Пазарджик. И това става през есента на 61-а. И до днес е утвърдено така, като едва ли не е написано наистина, че Левски отива в легията през пролетта на 62-а. Не, той отива есента на 61-а. Има дори запазени документи в, в, в хотела, казано под нашемо, в Станопленца, където са живели Левски и още няколко негови другари. И там той получава първоначалната си военна подготовка и, и влиза вече в един, както пише Мерсия Макдадолов в своята хубава книга, поне за мен, попада в една такава вече нова среда, революционна среда, защото за легията днес се спори колко души са били в нея, дали 600, както обикновено се мисли, дали повече, дали по-малко, но не бива да забравяме, че това са хора, които са зарязали всичко в името на, на своя собствен народ. Аз винаги съм казвал по някой в, в пристъп на гняв дори, че къде са тия 600 души в момента, нали? Тогава, преди България да има, дето се казва, идея, че ще бъде освободена, а, са се намерили тези, според Петър Чолов, над хиляда души, тъй като в а, а, авангарда на легията, с стотина човека, това са личната, така да се каже, охрана на, на, на Раковски. И, и неговите така, най на, хората, които той пряко команда, но там е четата на дядо Илю, в която между другото е бил Левски. Левски е имал така много силен интерес към дядо Илю Малешевски, който днес почти, почти никой не го знае. Той отива там с отец Геннадий Драгалевски, който пък е бил а, а, помощник на, на, на бъдещия а, нишки митрополит Виктор, и който е родом от, а, от Калофер. Т.е. тук виждаме как монашеството всъщност в първата легия не е само Левския монах, там е отец Матея Преображенски, там е отец Ганадий Драгалевски, там е Васил Думев, бъдещия митрополит Климент. Т.е. има доста духовници. Един човек от Кюстендил, от Кюстендил, свързан много с Кюстендил, това е водача на Димитър Поп Георгиев Бедовски, водача на Крестенското разложкото възстание. Димитър Поп Георгиев Бедовски от Беров в Македония, но после целия си живот умира и в Кюстендил. Той е бил семинарист в в Одеса. Така, запален от Раковски, той зарязва и семинари, и всичко отива в легията. Тоест, легията е първата школа за държавност и за, и за армия. И, и именно тук Левски получава първата си закалка. Сега има много интересни случаи, когато избухват сраженията на легията с турския гарнизон на Белград. Това е в началото на юни 1962 година. А защо избухват? Избухват, защото значи в Белград има турски гарнизон. Има крепостта, там живеят и семействата в няколко махали на, на този гарнизон. Има много често спречкания между местните сърби и не само сърби, защото има адски много българи в Белгът. Градинари от Лесковец в днешна Сърбия, от Лясковец в днешна България. Даже понякога човек трябва да се за, така да намери някакви засичащи неща, за да разбере за какви. А, убиват едно момче, наречено Вангел. Не са колотворите, което е да е сръбска книга енциклопеш, която убили едно сръбче. Не убиват едно българче от Македония. Вангел, което е било чираче в... На една чешма става някакъв глупав спор, момчето е убито и се вдига бунт. Сръбската нация тогава е така твърде млада и твърде незрела. Тя има армия, разбира се, там е княз Михаил Бренович, който е така един реформатор, обаче сърбите днес много се дразне, че ние толкова наблягаме на легията, ами хората, които се бият с гарнизона, са българите от легията и, и, и местни доброволци, дошли от Босна, от Херцеговина, откъде ли не самата сръбска войска, някъде се изпокрива от страх, какво ще стане, защото има артилерийска бомбардировка. Има един продължителен случай, когато... Сръбската княгиня майка посещава на нейните в болницата и казва после на, на сина си на Михайло Бренович: Миша, ма те всички са българи, нали? трябва да им дадеш медали. Нали? Нашите ги няма в болницата. Нали? <laughs> <laughs> така че, без да усмиваме сърбите, но българския принос е много сериозен в. Но, знаем как поступа, как е в голямата политика, сърбите си изтъкават платното и не ритват косното и легията трябва да бъде да спуснат. А, защо За, по, по заповед, т.е. по. Поръчка на Високата порта ли се е случило разпускането на Първата легия? Не, на Великите сили повече и на Високата порта. Разбира се, взема се решение, съпските искания в някаква степен са удовлетворени и Българската легия става излишна. Сега тук има един много куриозен случай, който описва Захари Стоянов това е през лятото на 1962 година, когато вече събитията върват към умиротворение и към решение. Идва сръбския княз, легията прави стоеви преглед и той пита, вие какви сте, все не знае. при нали? е бил... това е доста близък с Раковски преди това. И Раковски дипломатично казва, ние сме един вид доброволци, наемници, нали? се... Несе... на което Левски извадил пистолет и се опитал да го застреля. Нали? Като... Трябвски, да застреля Съпский. Да застреля таковски не. Като предател, да. Извикал изверк и гръмнал срещу него. Обаче, в случая не става дума за Левски, Христо Иванов големия, пише на Захари Стоянов, сбъркал си нещата, сбъркал е доктор Рашко Петров, който е в Пловдив, лекара е на легията. Караджата беше, не Васил Дякона. Караджата се е опитал да стреля по... Това е са будни хора, много свободолюбиви. Затова не бива се правят спекулации, както а, а, се правят и на тема Ботев. И, а, понеже нали, Георгий Апостолов е вадил един път пистолет на Ботев, че непременно Георги Апостолов е убил Ботев. Ботев е убит от черкезите. Това е съвършено ясно за всички. Но да не засягаме тая тема. Аз винаги съм го казвал и се дразна, когато стане дума за Ботев и Левски, кой предаде Левски, кой уби Ботев. И, и разбира се, трябва да има мощен Хиристичен такъв елемент, елемент нали да. да българите, предатели, нищо подобно няма. Ще няма и тези предателства същото, и в съдбата на Левски, както да. ще видим. Ще... Които толкова често Не, че няма предателства изобщо, но много се преувеличават тези неща и, и ние се самозомбираме по напълно безмислен начин и вреден. А каква е била целта на първата българска легия? Ще предполагам, че доста хора не знаят. Легията има за цел, значи тогава се очаква война между Сърбия и, и, и Османската империя. Целта на легията е да навлезе в България, просто за да се събере един полк. Значи тя се нарича легия едва през горе-долу преди да я закрият. При това е наричана най-често четата на Раковски. Значи нашите хора като казват чета, нямат вид нещо, нещо малко, имат вид нещо, което е прочетено, нещо, което е а, легитимно, а не е просто някаква сган нали, събрана от кол и въже. Четата на Раковски, а вече легия става под влияние на, на, на тогавашната журналистика. А, значи идеята е била да съберат над хиляда души един български полк, който да навлезе в България да вдигне възстание. Като полка трябва да се движи по билото на планината да стигне в Търново, там да обяви българската независимост. Това разбира да да се не се осъществява до известна степен и по надевина на сърбите, които на практика се отказват да предвижват този план. Но легията, въпреки всичките, а, така въпреки злощастната и е съдба, има огромно значение. Ние ще видим, че всички големи революционери, включително Димитър Поп Георгиев, Беровски, водача на Кресненското разумство и възстание, са възпитаници на легията. И всъщност след когато тръгва да прави революционната организация, а, а, много хора не се запитват защо ходи в някои градове, в други не ходи. Той ходи там, където познава легисти, където има свои бойни другари от първата To защото това са хора вече доказани, които са си сложили главата в турбата. Тоест, след като легията а, завършва, Раковски даже им раздава свидетелства. Нали? Той ги събира, благодари им, раздава им свидетелства, казва, че в момента нещата са невъзможни, но скоро пак ще съберем познамената. Значи Раковски е истински държавник. Ние такива нямаме в момента за голямо съжаление. И имали сме след освобождението от лицето на Стефан Станболов, на двама, да, трима, нали? Мога, мога да посоча, но, но в момента за голямо наше съжаление и не само, че нямаме няма кой да се Учи от делата на тези хора и това не е анахронизъм на един а, заклет историк като мен, това е самата истина. Ние виждаме модерни хора. Ако някой от днешните ни европеисти, европеизатори смятат, че е по-голям европеец от Раковски, може да има много здраве. Нали? Раковски е личност от европейска величина. Също може да каже и за Левски. Затова пак ще спомена името на Мерсия Магдермот. Тя в нейната книга показва, че това е лично с планетарни измерения. И ние сме виновни пред апостола, че не сме го направили достатъчно познат на останалия свят. Както примерно поезията на Ботев, Някога бях преди 20 години председател на Държавната агенция за българите в чужбина, която днес покрай кризите виждаме, че я няма никаква, казвам го на сърцето. И съм правил такъв, правили сме такава международна конференция за Ботев и се оказа, че на българи преводачи на Ботев от Чехия, от Словакия, народите, които имат съдба като нашата, изключително много разбират Ботев. Нали, народите, които нямат нашата съдба, оценяват достоинството на неговата поезия, но не може да им проникне. Да речем, едни словаци, едни унгарци, Нали, украинци, нали, хора, които са страдали. А, така че нещо подобно въжи и за Левски. А, а, той наистина е личност, която разсъждава много далеч над националните мащаби, оставяйки просветен български националист до мозъка на костите. А това нещо, както казах, той го почетва от семейната следа, от, даже ако щете от манастирската следа на хилендарското братство, което е изключително патриотично мотивирано, и от, сами, самите, от сами, самата си любов към ближния. И, а, и от Войчо си, като споменахте. И от същото, Войчо си, разбира се, но и от цялата следа. Значи той а, е умно момче. Той чете тия неща. Тогава хората за разлика от нас са религиозни което не значи, че те са някакви фанатици. Левски се отнася много добре с българите католици в Пловдивско. Има запазени спомени, как той е обикарал селата на българите католици и даже, а, те са, даже има един, комит, един или два комитета, които са създадени там. А, няма никакво въждебно отношение към мусулманите и към евреите. Това също личи от, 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 така, от неговите... Той да зна прокламация по време на Втората обиколка и на турски язик като казва, че нашите братя мусулмани страдат не по-малко от а, несправедливото управление на правителството. Така че той е един широко форматен човек, който обаче е наистина български патриот или български националист, и аз не разбирам това деление на националисти и патриоти. Това, че се навъдиха в България какви ли не а, а, измамници, хора, които използват а, патриотизма или национализма, а, а, обичайки Русия или някой друг, нали? това си да се тежи на тяхната съвест. Това е... Давам такива акценти от време на време, защото живеем в такова да. време, което... Разбира се, че трябва да, да се правят паралели нали, с, да, време, с което се. живеем. Но не са в наша а... полза тия паралели, това е най-лошото. А, същност, а... откъде идва името Левски? По време на първата или втората българска легия? Значи, по време на първата легия идва името Левски има много големи сподове, Какво, а... как се е появило. Най-разпространената история е, че по време на една военна на военното обучение трябва да бъде прескочен някакъв ров, и Левски единствен го прескочил и а, нали, Раковски казал това е, даже има и, и, такава версия, че Каравелов казал това е скок на нобийски лъв, пък Раковски казал Левски скок. Каравелов изобщо не е присъствал в Първата българска легия, а и Раковски надали е казал нещо подобно, пък и самото прескачане на този лъв е някаква късна добавка. Левски е бил много атлетичен, много е държал на, спор, на спорта, водил е гимнастически упражнения в, а, като учител, нали, нещо, което е ново за тогашното но ако погледнем неговата снимка като знаменосец на, на Паниот Хитов, ще видим, че той носи едно елече, на което има извезени два лъва. Значи той приема монашеското име Игнатий. На свети Игнатий Богоносец, който е разкъсан от лъвове. И самия Игнатий Богоносец винаги се изобразява с два лъва. Другата, така, другата личност, която той почита е свети Игнатий Старозагорски. Който пък е един от новите мъченици, които загиват за православната вяра. Тоест, той още в старата Загора има някаква склонност към името Игнати, най-вероятно. Лепски означава Васил български. Значи, хората на Раковски, въобще тази мисловна среда, там ще погледнем, че има Атанас Границки, Никола Балкански, Стоил Балкански, извинявам се, Бранислав, Бранислав Велешки, това е телохранителя на Раковски, македонски българин от Велес, който не е имало кой да му обясни, че е от друга нация. Нали? И всъщност в първата българска леге може би над половината хора са от Македония включително някои от воеводите, както Илио Марков, както Ташко, един друг воевода, за който много малко знаем. А, така че а, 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 името Левски просто означава Васил Български, тъй като лъва е символа на България. Самия, а, самия Раковски а, и не само той, нали, да стане левът наш балкански, Чинтулов. Нали, Левски а, и неговото семейство изключително много са обичали Чинтулов. Баба Гина Кунчева тачала на Стана и пеела Стани Стани Онай Балкански. Така че лъва е символа на България. Васил Левски означава Васил Български. И най-вероятно, дори да, ако са му го неговите приятели в легията, това е, той го е възприел. Нищо чудно и той самия да се го е. А, нали, някой следовател смята, че той самия се е спрял на това име и, и, и това е напълно правдоподобно. А, а, има и е такава версия, че му били дали, да, понеже е прескочил някаква, някаква постойка, били му го дали в, в Еникьой, когато е бил учител там 67 ма година. Значи името е фиксирано много преди 67 ма година и очевидно е с, се е появило в Белград. Освен това, той се подписва от начало, знаете ли как, като Д. Точка и точка Левски. Дякон Игната и Левски. Нали? Дякон Игната и Левски. първото му запазено писмо до Раковски е подписано именно така. Дякон нигната и Левски. Значи, първата бърска легия е разпусната. Той се връща в родния си град и е хвърлен в затвора. Да, връща трябва, се известно. Той се връща вече много променен. Той не е същото момче без опит, което е бил. Той е бил много свободолюбив. Очевидно, въпросният тахир или някой друг го е изпял на властта, прибират го в Пловдивския затвор, там обаче неговия по-малък брат Христо, заедно с Йоаким Груев, заедно с много други хора, Uh, и Найденгеров Геров, незамислил, че е руски консул, но и те се намесват и той е пуснат. Поради липса на доказателствата показва, че турският шпионаж по това време не е бил на много високо ниво, нали? Очевидно е минало някакво друго обяснение, че е бил в Белград по някаква друга работа, uh, но той се връща една година по-късно и това е много важно да се каже. Той не се връща 62-та, той се връща чак 63-та. Защо? Той остава в Белград още известно време и очевидно е много близък с Раковски. Раковски по това време а, има паспорт на сръбски полковник и участва в една а, операция за пренасяне на уръжие, руско оръжие за Сърбия. И там се казва в документите, че той има право да бъде предложен от един телохранител. Сега аз не мога да докажа, че той телохранител непременно е Левски или Адутянт, но няма да се изнадам, ако, ако се появи подобен, а, подобен документ. Когато се връща в България тази мемолетна история с затвора, той след това става, връща се в Карлово, захвърля расото, както казват, всъщност той а, съвсем демонстративно скъсва с монашеството, без да я скъсва обаче духовно с него, и става учител в Войнягово. А, и там именно от Христо Големия знаем как е получавал писмо от Раковския, Раковски се е интересувал какво прави а, а, дякон Васил или дякон Игнати и дори му е изпращал а, известно количество горски пътни, което да го раздава на населението. Значи, ние свързваме комитетската идея най-вече с Васил Олевски това не е, не, е, не е грешно, но комитетската идея е много по-стара. Раковски също прави комитети, които имат чисто помощна функция. А, това са тези наречените тайни дружинки. А, сега някои днешни хора, които търсят сензации, виждат в това масонски почет, какви ли не неща. Много далече от истината тази масонска и малко така жълто. И... Нямам нищо против масоните като организация и, като... и против никого, но... но няма нищо масонско. Просто правят се едни тайни структури. Те най-често са наричат революционни кръжоци. Значи има един кюстендил... кюстендилски учител, по-късно книжар в Одрен, Георги Димитров, той има една а, двутомна книга «Княжество в България» с един трети том, тритомна на практика. И той там описва тези революционни кръжоци. И казва къде има такива кръжоци. Значи един от тези кръжоци е в Пазърджик. Не случайно този Иван Брегов от там. А, значи това а, Лепски а, над, вече надгражда идеята на Раковски и превръща кръжоците не просто в нещо помощно, а в комитети, които са част от тъканта на организацията. Но това го прави да. между двете легии. Не, той го прави след втората легия. Да, защото... Значи във втората легия, да. за да стигнем до втората легия, трябва да кажем, че той 66-та година, след две години учил се във Войняго, където между другото прави такива тайни структури в Дъбене, в няколко околни селища и в. Самото войнягово, разбира се, и поддържа връзки със свои съмишленици от Карлови от околните места. Значи 1966 той напуска изненадващо и отива в Добруджа, северна Добруджа, днес на територията на Румъния. Обаче, Огняна Мъждякова е една наша така много, наша историчка, много добър изследовател на живота на Левски и на тази епока, показа, че всъщност той не отива първо в Добруджа, отива в Румъния в Букурещ. Значи Раковски по това време, заедно с румънското правителство, прави една идея за българо-румънски свещен съюз. Това е във връзка с смяната на престола в там пада княз Куза, нали, с който, както и да е, това са подробности, създава се, възм... създава се заплаха за румънско-турска война нали, по това време. Още повече, че румънското освобождение и обединение на, на, Влашко с Молдова е а, станало нещо съвсем наскоро. И тогава се, той всъщност се опитва да направи една нова легия, този път в Букурещ. Обаче нещата не се развиват както трябва, но във връзка с това нещо той вика всички свои верни хора, един от които е Левски. Така че той отначало е в Букурещ а, или може би в Брила, след което отива вече в а, Еникой, в Северна Добруджа, Uh, и тук може да кажем, че и неговото отиване в Еникел, но на Иван Кършовски, известен пък също негов саратник в uh, Черна вода, uh, всъщност те тези хора отиват за да подготвят пътя на, на, на бъдещата... на бъдещите действия. Значи по скоро учителската професия като прикритие на основната им дейност. Та не случайно в Еникой казва, че те вика повече с Даскал, Даскал Васил и другите комитет Джилък правеха, а не толкова, че... Но иначе много добър учител, помнят го, както виждаме, десетилетия наред. И вече нали, този план, за съжаление, пропада и се стига до в един умален план, в който са така наречените четнически акции, Нали, тук основното, основното, ядро е, разбира се, върховното тайно българско гражданство на част сложни наименувания, наименования, които обича Раковски, т.е. временното правителство. Значи идеята, че имаме правителство в изгнание, че България е държава, която има правителство в изгнание, е държава, е на Раковски той прави такова още в Белград в религията, а после вече премества го в Румъния, това е върховното българско тайно гражданство началство и съответно има добродетелната дължина има и ТЦБК, тайният централен български комитет на Иван Касабов, който между се е скарал с Раковски. И се оформят различни крила, но много често тези крила действат заедно. И така става по времето на двете чети на Панеот от Хитов и Филип Тотио, които минават през 1867 година. Значи целта на тези чети, те са финансирани от добродетелната дължина. Дори се, се появ... има отново така надежда, че ще има сръбско-турска война, че българите ще се включат в нея. Дори възниква един фантастичен проект за обща българо-сръбска държава, който разбира се не се осъществява. Но именно в тази връзка Левски е първостепенен знаменосец на Хитов. И тук искам да обърна внимание на, на революционната иерархия. Значи Раковски е като един много сериозен човек и а, изключително не, не, човек, който се ражда веднъж на хиляда години, както и Левски. Ние имаме късмет, че при нас се раждат по няколко на, на по-малко от хиляда години но ние не го оценяваме. Раковски а, прави една своеобразна военна иерархия. Тоест, а, създават се чети, те имат командване, има главен войвода, този главен, а, а, главен войвода, разбира се, Раковски. Нали? А, има първостепени войводи, такъв първостепенен войвода е Панайот Хитов и а, има второстепенни войводи, какъвто, например, е, е, е Филип Тот. Ако отворите много интересни спомени на, на Хитов, ще видите, че той винаги казва второстепенен войвода Тот и казвам на Тоти, ако не ме слушаш, ще отрязвам главата като на Яре. Нали? Тоест, аз съм началството. Междувременно знаем, че през есента на 1967 година Раковски умира и тогава а, главен воевода става самия Паниот Хитов. Сега какво означава това, че Левски е неговия първостепенен войвода? ако прочетем закона за народните годски чети от 1867, нали, така да се каже конституцията на революцията, първостепенният знаменосец е част от революционната иерархия. Първостепенният знаменосец е равен по ранг с второстепенните войводи и ако първостепенният войвода загине, знаменосеца го е Срелевския от генералитета на организацията още тогава. И тук те с Хитов имат малко сложни отношения, нали, като е, Хитов е, казва е, дякона беше на 28 години, всъщност той е карал 28-та година, това е още едно доказателство за правотата на тезата на Пламен Митев и на Григор Бойков, че е роден 40-та година, защото 67-та година е карал 28-та година, както знаете и до днес възрастни хора да казват, кара 25-та година, не на 24, нали? Uh -huh. И така нататък. Те, че, значи, по време на, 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 на този четнически период, това е в положение на 3 месеца, Лепски преминава цяла Стада планина, а, той е дясната, така, на войводата. Той се запознава с ситуацията в България и не случайно по-късно в своята революционна дейност той е против, против прибързано възстание и против четническия модел, който се оказва анахроничен и непригоден. То тогава е четата и на Стефан Караджан, нали? Не, четата е следващата година. Значи той. Има след... през този период. Той е период, <laughs> да, ама да. те са много важни неща. <laughs> Но, значи, 67-а година четите на Хитов и на Филип Тотио минават през България. Те нямат за цел да вдигат възстание. Идват при тях младежи от слива на други места искат да се вдига възстание, Хитов правилно преценява и Левски като негов помощник, че нито имат оръжия тези хора, нито има логистика, нито нищо. Това са модерни хора. Ние а, понякога подхождаме много романтично и много елементарно. Е така, веят байрака по Балкана, значи всички те са прагматици. Включително и Ботев, който е най-романтичният от тях, но и той е прагматик. А, Ботев, за да създаде своята чета, събира хиляди франкове, защото без бюджет четата не може да се. Създ... Тя трябва да има оръжия, трябва да има патрони, трябва да има хляб, трябва да има. Превъзхочни материали. Същото важи и за тези чети. Значи, Левски, когато е първостепенен знаменосец, не случайно го казвам толкова пъти, но той е с ранг да, да речем, на полковник, той много добре вижда, че четническия модел не, не е непригоден. Четите, а, значи, те а, тъм, са известни с печените ягната по Балкана, но като властта бл блокира всичко, те се оказа, че няма какво дори да ядат. Да не говорим за снабдяването с оръжие с всички. Значи, един от хората много близки на Левски, за които знаем много малко, това е Иван Тододов, капитана от Търново, който е бил някаква звезда, театрална тогава в Брюзската трупа, много популярна личност. Иван Тододов, капитана, много близък на Левски. Значи, в тефтето, си Левски отбеляза смъртта на двамата си. На Иван Тододов, капитана и на брат Сих. Христо. Което означава какво е значил този човек за него, негов близък приятел. Ами той умира, защото се простудява. Uh, хем, това е през лятото. Пада в един вир на uh, реката. Uh, вид, нали, която днес през лятото пресъхва, защото изсичането на горите е толкова зверско, че uh, сигурно някой би повел чета тогава за да спасява. И съжалявам, че намесвам екологичната тема, но uh, просто ми дава възможност самата ситуация. Значи, той пада в един вил, си се, умира от невмония. Значи, ако четата имаше един лекар, и някакви лекарства, това нямаше да стане. Така че той Левски от първо лице единствено се убеждава, че четите вече са анахронизъм. Нали, а, и, а, а, след като четата, но всеки случай похода на четите е успешен. А, освен това, четата на, на Тотио води битката при Върбовка Павликенско, в която срещу нея, те са 30 и няколко души, срещу тях има няколко стотин трудци, черкези и какви ли не други, в крайна сметка четата дава жертви, но успява да стигне до Балкана. Тоест победата пак е на страната на българите. И пак Христо Иванов големия пише, той по това време е в Египет и влиза в едно гръцко кафене и четат вестник, нали, как в България има бой. И Христо Големия, много така, нали, той е също участник в първата легия, отива се в котела и казва, присъдваме се, дяко и казва, ти къде се с по света? Нали? България има бой, връщай се веднага и той се връща. Така че в втората легия, значи когато четата отива в СН, вече есента на 67, там се създава втората легия. Тя не е на Раковски, както вие неволно сгрешихте в началото, може би. А, тя, Раковски вече е починал, но тя следва модела на легията на Раковски, значи много често се казва, че тя е от 200 души. 200 души са бъдещите офицери. И тя дори от начало не на Българска военна академия. Тоест за няколко месеца 200 души трябва да бъдат обучени да бъдат командири. А останалите няколко стотин са платени по военните части, за да могат да се научат да стрелят, нали, да станат войници. И има много сигурен модел в това нещо. Значи, за да станеш, за да влезеш в тези 200 души академията, трябва да бъдеш грамотен и трябва да бъдеш физически здрав. Примерно Христо Кунчев, брата на Левски също е там. Той обаче има херния и не го приемат. Димитър Общи го приемат, който Димитър Общи е твърдял, че е неграмотен, обаче са го приели, което означава, че не е, че не е бил неграмотен. Той има професор Панчовски на времето намери две писма на Общите, и че Общи по-скоро е играл театър, когато са го разпитали. Да не, че е бил топ интелектуален, но не е бил неграмотен, това е искам да кажа. Значи в тази легия Левски се запознава с друга фаланга нали, така, от български революционери. Някои от тях са от първата легия, включително той включително Христо Големия, нали? но има и много нови хора. От тях има изключително много хора от Македония, изключително много хора от Бесарабия. Така че Левски винаги е мислил в мащабите на цялата българска нация. Значи ние днес много често се питаме, що той казва българско. В наше българско, в наше българско. Ами той разсъждава от гледна точка на тогавашната парадигма. България, Тракия, Македония. Тогава в западните карти под България се разбира Северна България, Дунавския е вилаят. Тракия си е Тракия, Македония си е Македония. Като навсякъде се казва, че и в тези области живеят българи. българи нали? той, той за това казва там, дето живее българи над България, така и Македония. А българско, в модела на полско, ческо, сръбско, харватско, нали, е обобщителният образ на цялата българска етническа територия, която той много добре познава. Той познава хора от всякъде. Включително познава хора от днешна Албания. Едно от нещата, които са така загадка, дали е ходил в Бесарабия. Аз мисля, че в моята книга показах, че, че е ходил в Бесарабия. Макар и само веднъж, може би, но е ходил. А, той познава беседапски българи още от 2-та Легия. Там има доста момчета от беседавия. Включително Михаил Греков, който има много интересни спомени, който е много близък приятел на Левски. Там той се запознава и с бъдещия си помощник Ангел Кънчев. Там е другия му бъдещ помощник и доста злощастно известен Димитър Общи. Димитър mm. а, Косовеца, нали, който от Дяково Косовско, в днешната държава Косово, където днес българин почти няма, но тогава е етническата, етнодемографската ситуация е била друга. И вече във втората легия има съдбата на първата. Нали, сърбите отново до, така, от начало са много добронамерени, след което си в крайна сметка те прогонват легистите, даже става със скандал. Румънците Ру искате да кажете? Не съдбите, съдбите точно. Втората е в Румъния. Не, втората тя не се е осъществява. Тая, която в, в, в Румъния има идея да се направи легия, но до там не се стига. Докато втората легия, тя е в Белгарда отново. А като okay. нали, в, има в, в, своя военно-командирски нали, профил в лицето на тези 200 момчета, един от които е Левски. Там е общи, там е катаджата. Там са всички така големи фигури, които знаем. Много често казват, че там е бил Хаджи Демител. Хаджи Демител обаче не е бил там. Той не от... няма пряко участие в легиите, по едни или други причини. Сега, по време на легията Левски се разболява много тежко и до днес се спори дали е апендицит, някаква криза на апендикса, дали е някаква друга коремна болест. Аз няма да се пускам в това нещо, но, му... но той е оставен в болницата буквално да умре. И тук вече Христо Големия, другите му приятели се заемат да го спасяват. защото го виждат, че гасне в болницата. И а, с помощта на Хитов, нали, който е а, в, даже е получил сръбска пенсия, наемат една частна къща, в която преместват Левски от скотските условия на болницата и там викат двама лекари немци, които да му направят операции. Като Христо Големия в неговия специфичен стил казва, лекарите казват, че такива операции много често завършват с летален изход. А, големия им казва, ако искате да го последвате на ония свят, нали, не е как го оперирате. Левски е опериран, сега, аз няма да се впускам в този спод, какво точно е бил... И раната дълго време е била незатворена. Според мен е по-скоро е свързано с апендикса. Макар, че ако отворите примерно, други автори, ще видите други обяснения, но той претърпява, тогава няма нито антибиотици, нито обезболяващи, нито нищо. Нали? използвано от начало народна медицина. Нали? Да речем, правили са му някакви лапи с костенурка. Нали? Жаба костенурка, както пише. Но в крайна сметка модерната медицина го спасява. И тук наистина много голяма роля има Панайот Хитов, който осигурява това лечение на Левски. Междувременно легията се да спада, но Левски по време на легията е натупил нов опит нали? и той по-късно пише къде са ми записките по военно дело, къде са ми записките по лагерно дело. Той... Значи едно от нещата, които аз се опитах в моята книга така да дефинирам категорично казвам го с цял целият рис на това, което казваме, че първо Левския монах, нали, той никога не е скъсвал с монашеството и с, а, с, това, че се чувства монах. Второ, а, той е военен. Той да разсъждава като офицер. Офицер от 19 век, офицер от преди 9 септември, за по-старото поколение, което дай Боже да ни слуша. А, а, не, че имам нещо против днешните офицери. Тоест, офицерите като една а, своеобразна категория на българската интелигенция, нали, която е призвана да води народа и да, и да се грижи за неговото освобождение. Така че той получава известно образование в първата легия, във втората легия на практика кара офицерски курс и затова той много цени хората, които имат военно образование, да речем Ангел Кънчев за него е много ценен, защото е завършил военно училище. И той, когато спори с Хитов и с Тотио, Казва, вашето време отмина, нали? Може да ходите по Балкана с вашите чети. Ние ще водим съвременна война, за нея трябват офицери, трябва модерно удържие. Левски е първият, който оценява, че удържието трябва да бъде модерно. Последна дума на техниката. Не. Значи той казва по време на четническия период, че дошли младежи, които пушките им били тояги. Всъщност повече може да вършат работа като яги, отколкото да се стреля с тях. Тоест той има много модерно мислене, което показва, че той е един четящ човек, един човек, който се развива непрекъснато, независимо от, от тежката задача, с която се е взел, на практика почти невъзможна. Но той израства през цялото това време, сега вече след легията във връзка с вашия въпрос за Караджата и Хаджи Димитър, значи те стягат четата, в която участват страшно много легисти. И тя не случайно тази чета е нещо корено ново. И когато минава в България, тя е наричана от хората наша българска войска. Тя вече има вид на войска, а не просто на чета. Нариха и душка, както предишните чета. Има униформа, има шансов инструмент, копаят се окопи. Нали, всичко се прави според законите на военната наука. Самия Стефан Караджа, Караджата, Стефан Савната е получил образование в двете леги. На практика той там е Христо Дряновски, един незабравен герой, който също има офицерска подготовка. Самия Хаджи Димитър, Хаджи Димитър пък е от старите хайдути, но е един човек много възприемчив. Значи ние в резултат на нашите национални митологии, на романтиката, не знаем достатъчно много за тези хора. Понякога ги а, определяме еднотипно, а те не са такива. Примерно и, и, и Караджата и Хаджи Димитър са в много добри отношения с българската интелигенция. Тъй, че те не могат да бъдат някакви а, такива примитивни бунтари. Те са едни а, политически хайдути. Те самите са го казвали. Те от хайдите стават политически хайдути. Т.е. хора, които се заемат с националната революция. Сега, какво казва Левски на разпита в, а, пред Софийската комисия, извънредната следствена комисия, а, ш, когато го зимата на г. година, а, той казва, отидох при Хаджи мета неговата организация не ми хареса и не се включих в четата. Т.е. Левски е имал резерви към тази чета. По същото време, Васил Ганчев в плевнерията готви една такава чета, с която също Левски и особено брат му Христо имат вземане. Даване там пък румънската полиция ги излавя, но и слава Богу, че той не се включва в четата, защото оцелява. А четата на Хаджиди Метариканезета Каджи, има огромно значение. Ние днес просто, просто не го съзнаваме. Това са първите национални герои в модерния смисъл на думата. Тоест, за тях пишат западните вестници. За тях се носят. Тоест, те съчетават средновековната митология в стил Крали Марко с модерността в днешния. Значи, когато избухва априлското възстание, един австрийски водещ вестник нали, казва. Известният Димитър пак се е появил. Ходила на хаджилък, станал е поклонник и вече се е появил. После разбира, че никакъв хаджи Димитър не че съвсем други са водачите на Априлското възстание, но а, така или иначе четата има огромно значение, но тя показва, че този път вече е а, изчерпан и че трябва да се премине към масова вътрешна организация. Това Левска го налага много трудно. Самия той също е имал доста колебания. Значи първата и е втората обиколка, нали, които са първата е 68-60 от Декември 68-а до... Тя е съвително кратка, опознавателна обиколка, тя е по-скоро разузнавателна. И той там тръгва с 30 лири, с един нещожен бюджет, даден му от... А, на практика от Димитър Ценович, който пък е от бившия и все още съществува в момента таен Централен български комитет на Иван Касабов. Той тогава с параход, пак с модерните неща. Аз това искам да, така, да, да го да убедя нашите зрители, че става дума за модерен човек, за човек като нас, а не за някаква а, фигура такава... Романтична. Романти... Не, тя, той е романтик, той е невероятен романтик, но не му пречи да е модерен и прагматичен човек. Той, това е той съчетава не съчетаевато. Нали, с а, грижата за финансирането. А, религиозността с модерността. А, а, значи той а, тръгва с параход, минава през а, Тулча, през други места. Там навсякъде има местни хора. Примерно Димитър Казака в а, един днес забравен българин. Много голяма фигура. Той е много близък с Раковски, после е близък с Левски, после е близък и с Ботев. Едър търговец, австрийски поданик, нали, който е живеел в Галац, после е живеел в Тулча. Нали, а, той е един от хората, с които Левски поддържа контакти, макар че са, а, нямаме много информация за тези контакти. Оттам с парахода стига до Цариград и първата обиколка той е прави от Цариград, влизайки навътре в България. Сега няма да разказвам цялата обиколка, той е продължава Пловдив, нали, Пазарджик, Търново, Габрово, нали, общо взето по-големите развитите селища. И има... където има от членове на легиите. Да, за... и членове на легиите, <тупец> и други негови. Значи той има контакти от времето, когато е обикалял със с с своя Вуйчо. Има съученици от стада Загора. Но той не ходи така на сляпо. Той ходи там, където може да има добро прикритие. Той ходи той тогава е с румънски паспорт на Стан Санчолеско. На българин от Румъния, Стан Станчев или Станчолеско на румънски, който син на градинари. Е. Той има абсолютно алибик, че обикаля за търговия. Когато се връща, той установява, че нещата не са така, както изглеждат на емиграцията. По време на втората обиколка, през 69-та година, тя продължава вече няколко месеца. Uh, той продължава все още да, значи една от задачите, които му поставят uh, неговите съмишници е са да види дали Хаджи Димитър е жив. За Хаджи Димитър се е говорило, че някъде се крие по планините, че, но Хаджи Димитър е друга история, която, дай Боже, някой друг под може да... Хаджи Димитър не загива на Бузлуджа, както се смята. Хаджи Димитър умира от раните си в, под, uh, uh, в планинския рид Кадрафил в средна на Средна гора. Аз съм, може би, единственият историк, който... Възприема тази теза до някъде и колегата Пламен Митев, но а, тази а, история с бузнодже е по-скоро дело на турската пропаганда, която няма как да каже. Изпуснахме войводата. Той разбира се е тежко ранен и, и, и това, което описва с споме си, Ботър, какво описва? Лежи и пъшка, тежко да ранен, не, не загива със Абе в са, са ръка. Но това е допълнителна история. Значи, Левски и тогава имал за цел да провери, жив ли е Хаджи Димитър или не и много други неща. И вече а, фактически с товата обиколка в него настъпва прелома, че трябва да се действа в българско. В България. А не, в, а не да се готвят четири някакви помощни там единици, нали, от типа на дружинки, на кръжовци и тем подобни. Между другото, той не може да наложи това на емиграцията. Той е доста сприха човек Левски. Ние винаги гледаме. Значи, той се скарва и казва, аз си вода записано. Той е бил с перфектна, бюрократична, казано в кавички култура. Казва, аз ви казах: вие ми отговорихте, аз имам записано какво ми отговорихте. Нали, когато емиграцията каза, че това, което е предлага, е някаква пълна а, фантазия, но се оказва, че не е фантазия. И вече по-късно самата емиграция се убеждава, че верният път е този. А защо е верен този път? Защото подготовката на революцията извън България, било в Белга, дали в, в Букуреш, дали в Одеса или някъде другаде, прави българското дело зависимо от външни сили. И не случайно е трябвало да се спасява панически, за да не го предадат румънците на османското правителство. По-късно Каравелов по същия начин бяга от Букуреш, нали, по съветване от правителството, махни се от тук, за да си нямаме проблеми, да не забравяме, че тия князства са официално са васали на, на Османската империя. Така че а, той а, всъщност вижда, че истинската среда е България. Разбира се, това има огромни рискове, но той вижда, че всъщност големите а, средства и сили са в самата България и на практика го доказва. Прилското възстание е възстанието на Левски. Нищо, че Левски не е бил жив. Нали, самите организатори на възстанието навсякъде казват, Дяко, на, подго, намерихме почвата подготвена. Нали, матрицата, основните принципи да се създаде. Значи, през 2018 година, по време на една голяма международна конференция в Карлово, посветена на, на Левски, аз така малко провокационно в мой стил излязох с доклад на тема Армията на Левски. И част от колегите. Така ми опонидаха, че всъщност това е... Би трябвало да го сложа в кавички, би трябвало да, го, да кажа, че това е условност. Не, не е условност. Левски изгражда армия. Той не изгражда клубове за пиене на чай. Неговите комитети, той го прави, разбира се, с хора, които са негови самишници. Той не го прави сам. Това са Теофан Райнов, това са Христо Иванов Големия, това са Хаджи Станио Врабевски от Тетевен. Нали мога да се... А, значи, когато Левски е заловен, Хаджи Иван, Чухаджи Пенчович казва в спомени, че е, е, е попаднало едно писмо, за съжаление днес следи да му се губят, където се е пишело, че има 12 000 записани хора в комитетите. Толешков, Кидо Толешков, нали, много близък а, на Ботев и въобще пак нали, човек от това поколение, казва, че били 14 000. Значи, а, дали са били а, в самите а, документи на западни консули, на, на самите на Каравелов, на други се говори за хиляди привърженици на комитетите. И е смятал, че тази комитетска организация трябва да се развива поне десетина години а не да се вдига веднага възстание. Той през цялото време е против това да се вдига преждевременно възстание. Трябва, да, трябва, да се направи една тайна армия. Нещо, което прави ВМРО. Вътрешната Македон одинска революционна организация, тя върви по постъпките на Левски. И това го казват и Гоце Делчев, особено Даме Глуев го пише. И кой ли не? Яне Сандански дори една така малко по-спорна фигура. Той е каза, прочетох биографията на Левски, прочетох записките на Захари Стоянов, прочетох книгата за Ботев и се запалих по революцията. Така че това, което днес някакви там хора с психически разстройства в Скопия казват, че било ВМРО ДПМНЕ, да това е пълна измама, нали? това е пълно, как да кажа, това е ментена на истинското време. О, истинското време О, продължава а, организацията от преди освобождението от България. Нали, българската организация, не случайно лозунга е свобода или смърт, нали, завещаното Траковски, Не случайно че Решовото топче има култова роля в възстанието, не че а, непременно е най добрия аналог на турската артилерия. Има знакови. Да не говорим езика, на който се пише и да не говорим какво казват самите, самите хора. Така че, а, Левски, а, понеже се спориха какви фигури може да честваме заедно с Република Северна Македония, ами една от тия фигури несъмнено е Васил Левски. А другата несъмнено е Христо Ботев. И всички останали фигури, защото а, а, голяма част от хората на Левски са македонци, казано от днешна гледна точка. Или безарабци. Тоест българи от цялото, от цялото ни етническо землище. Левски е направил комитети в Пирот и в Ниш, и в Македония на няколко места, в Осоговския манастир. Сега, тук стигаме до въпроса за прословите обиколки на Левски. Значи, прехвърляйки се окончателно така на българска земя от 69-та година нататък, той започва да изгражда комитетската организация. Има много спорове между нас, професионалистите, от кога може да се говори за комитети. Някой казва, че от 69-та, други казват, че от 71-та, 2 Значи тази идея, тя не е спусната с нареждане на ЦК на БКП, тя се ражда в движение. Комитет е дума, която е навлязла от западния свят. Нали? Това е съвършено нормално. Но те се изпълват с реално съдържание на практика 71-72 година, макар че първите основи са създадени 69-та, както казах, има и по ранни структури, подобни на тези комитети. Каква е идеята? Да се изгради армия. Значи, Раковски, Левски и всички наоколо виждат какво става в Сърбия. Те се по време на двете леги те виждат, Сърбия има редовна армия 6000 души. Тя е васално княжество. Тя е дори по-скоро един васален вилет. Има много малки правомощия. Местната сръбска власт. И Михаил Обренович за да компенсира тази военна слабост прави ополчение. те е наречената народна войска. Сега разбира се не го измислил Михаил Обренович. Той е взет от Франция и от Прузия. Нали, не случайно първият министр, който прави тази структура е и Полит Монден. Един известен френски... Теоретики, и практик офицер, който за известно време е на сръбска служба. А пък Блазневац, министъра, който е свързан и с Раковски, и с Тотоя, до някъде даже и с Левски, той пък е възпитаник на първо на една френска военна академия, после на едно пруско военно училище. Тоест, до тогава нали, в Сърбия се използва руския модел, който е много по тромав много по... Тук се използва европейския модел. Същия модел възприема и е Левски. Т.е. трябва да се, да се изгради във всяко, във всяко българско селище една малка военна структура, Uh, вече когато се прави окръжната система, нали, да тази структура да се увеличи, и така се изгражда в една тайна армия. Това, което прави ВМРО и особено Гоце Дълчев с Четнически институт. Значи днеска много често се казва, че Гоце е измислил Четнически институт. Не, той го има още по времето на Левски. Примерно в Тетевен Хаджи Станю Врабевски финансира една четата на Стоян Пандурина, която изпълнява оперативни задачи. И, която, нали, и на други места е имало подобни структури. Uh, така че uh, ние трябва да осмислим това. Той изгражда армия и изглежда доста успешно. За да можеш в две години в основата на пълна конспирация да привлечеш хиляди хора, сега дали са 12-14 хиляди души, самите комитети те са конспиративни структури. В тях има 7-9, примерно 11 души най-много. Ето тогава всичките други хора? Другите са на първи и на втори призив. Другите са подлежат на мобилизация. И те не се познават помежду си. Значи, ако в ранните дружинки се събират и пеят песни, четат горски пътник, нали, да речем, Тихо Обретенов, а, а, Съпругът на баба Тонка, който е останал в нейната сянка, той е имал такъв комитет в Стил Раковски. Събират се, обсъждат. А, значи в Пловдив е имало един такъв комитет на байнетко Тютюнджията от Дряново, един грамаден мъж, който ги учил на военно обучение. Тоест .е., много неща са започнали преди Левски, но Левски ги прави това, което са. Не просто едни общества, където се четат вестници, пеят се патриотични песни, а, пие се вино, евентуално и т.н., като е прави тайни ядки на бъдещата армия. А, и те много често са прикрити под фоната на читалища на много места прави се фактически това е на комитета. На много места е така. И вече тук става дума, че Левски той не е всемогъщ, нали? той не е сам. Ние не бива да забравяме, че той има много привърженици. Ние днес тези и самишленици и саратници. Днес по-голямата част от тях изобщо не, ги знаем и те са останали на локално равнище, но моя колега професор Милко Палангурски показа, че след освобождението около една трета от народните представители са хора от комитета на Левски. Тоест революционерната партия, както казва един съвременник, на който Левски е лидер, тя, тя на практика създадена в условията на борбата за освобождение, продължава да съществува и фактически един от нейните така, продължители е Стефан Стамболов. Така че тази връзка съвсем не е случайна. Нали, в, а, и оттам и тъй наречената русофобия, нали, Левски е против намесата на Русия в нашите вътрешни дела. Той е опитан да привлече от руското, руската охранка, нали, предшественичката на днешните ГРУ и КГБ и ФСБ. И той казва, хванахме му, хванахме му мискинлицата и го изгонихме. Става дума за един черногорец на руска служба. Така че Левски той не е против Русия, защото и това го има. Нали? Някои мои колеги, нали, по-крайни казаха, че граф натиев бил осъдил Левски едва ли не на смърт. Това не е така. Нали? Не е граф натиев, но, но че Русия по принцип е против самостоятелността на българското движение нали, е факт. Нали? Така че... А но Левски в никакъв случай не е някакъв фантаст, който смята, че много често се казва и Раковски и Левски искат сами да се освободим. Не, те са умни хора, те знаят, че ние сами няма как да се освободим, да победим една империя, която е на три континента. Но че трябва да намерим съюзници, че трябва да, но да бъде на равноправна основа. Да, това е реалистично ли е изобщо? ами да реалистично е, е да. Основа. Реалистично е, ако... ако а, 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 съжалявам, че говоря контрафактуално, но ако тази организация се беше съхранила и възстанието беше още по-масово, нали, отколкото е априлското, не че априлското е малко, нещата ще да бъдат в много по-добра форма. Тук Руската империя нас изобщо не изключва като фактор. Нали? Вярно, създава ополчението, но на практика а, а, макар, че и това в крайна сметка Русия няма как да избяга от съдбата си и българите се отърсват от нейното, нейните мечти за, за Дунайска губерния и за превръщане на българска държава в една марионетка. И това го правят пак хората на Левски основно. Хората, поколението, което е от, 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 възпитано от комитетите на Левски. То Стефан Стамболов, визирате. Не е само Стефан Стамболов. На практика всички. Христо Големия също е бил депутат. И много други. Нали? Някъде около една трета от народните представители още в учредителното събрание са хора свързани с комитетската мрежа на Левски. Може да кажете някои думи за наредата до работниците, която е така първата наченка за Конституция? Ами тя наредата или проекто устава, или про уставо проекта, както го наричат те, вие като юрист, нали, много вярно сте. Това е опит не само за Конституция, но и за че трябва всичко да бъде на законова основа, че не може така всеки да прави чети, всеки да прави комитети, както му падне. И че трябва да има ред и дисциплина. По тая, по тая причина Левски се скарва много жестоко с от Хитов. Хитов, нали, който така изпитва известни известна ревност към Левски, че го е изместил от първото място, макар че самия Хитов се е самоотстранил, отивайки в Българ на, на стъпска пенсия. Нали, Левски отначало му пише почти, но просто му казва да внимаваш, нали, да внимаваш какви ги вършиш, ти нямаш право да правиш каквото и да е било. Има превременно правителство. Значи, това, което в уставо проекта или наред, на, на, наредата, значи и за нея има спорове. Някой твърди, че е написана от Ангел Кънчев. Не, Ангел Кънчев участва в нейното написване. Тя не е написана и само от Левски. Тя, тя и тук се вижда е дълбокия демократизъм на тази от една страна военна и авторитарна организация, защото Левски е обвиняван от някой наблюдател, така наблюдатели, примерно от Янко Сакадов, че е деспотичен и авторитарен. И това е верно. Левски не е, той е добър а, такъв а, дискус. Той много често обвинява своите в страхливост и е много прав. Значи той е много добре знае, както и Раковски, че една не може да кажем, за ако искате, заповядайте да ви дигнем възстане. Той затова пише и такива заплашителни писма, дайте пари. За организацията, тъй наречен революционен терор. Нали? Това е възпред от него. И там е разлива му с хора като Поп Кръстю. Поп Кръстю, който е бил много близък с Левски, е против революционният терор. Но то революция, освобождение не се прави с, с културно-просветна дейност. Прави се с военна дейност и с 100-го начало. Така че наредата, това, което е демократично в нея, че тя е обсъдена от всички. Сами, обиколката на Левски заедно с общи и с Ангел Кънчев в поне 15-ти на селища и градове, навсякъде е обсъждане и са давани много нови предложения, особено в Лясковец, особено доколко се спомням в Пазарджик, на други места. Пращани са документите в Пирот, пращани са някъде и в, на други точки, нали? Пловдив, нали? така че на практика е създаден един перфектен документ и той и днес си струва да се бъде да се излучава и да се, да се види какво представлява. Нали, и, и че в него се, разбира се, съдържа се на самостоятелно съблаготворение, не обвързването с външни сили, което е много важно, защото иначе се превръщат в пета колона на някого и почват да работят против собствения интерес на, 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 самото, на самите хора в България. И също така там е отбелязано и равноправието на всички народности да, в рамките се. на. Аз казах, още новата по време ръпова. на втората обиколка Левски да една прокламация, която е да се към нашите братя мусулмани. Нали, значи Левски самия се е представил в някои случаи като мусулманин. Нали, значи когато го хващат а, а, нали, в Къкрина, има една история, преди да го хванат на паза, пази мост, нали, отловеш за Къкрина. И там, нали, как той, той отива и от сега да не разказвам цялата тази история, но а, той е казал, че отида да нагледа ложето си, което там носили оборски торнали някакви с някаква къруца предния ден и че самите зъбтията се осъмнили как така на християнския пред Той е бил облечен в турски дрехи, това е казано. Всъщност той е играл ролята на българо-мухамеданин. Помак. Значи този Хюсеин, който е хванат а, горе в Хърсово, в Северна доброжа, днес, тогава в България, под турска власт, а, е, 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 всъщност по проклята на Левски хващат един човек, който се оказва българин, българин мишелманин пома, както се казва нали, така технически, без да влагаме да лошо чувство в това. Тоест, той е бил човек много широко скроен, нали? тъй че това не са празни думи, но той е казва много добре, ако признаят българските закони, т.е. Да. трябва да има вишегласието да има така своята стога доля. Сега много също се спекулира да и с това чиста и свята република. Левски никъде не казва чиста и свята република. Той казва свобода и чиста република. Т.е. да има свобода и да има парламентарна република, а не примерно конституционна монархия или нещо друго. Не. Тъй като тогава в цяла Европа републиките са две. Швейцария с не е не особен модел и Франция. И другото и Съединените щати. Сега, Левски не е познавал от близо Съединените щати, но тогава влиянието на щатите като една положителна фигура, така, действителност е много силно и в Русия, и в Европа, нали, въобще е в революционния смисъл на думата. Без всяка в момента някой ще каже, че аз съм грантаджия, мога да го уверя, че никога не съм ползвал никакви, никак, никакви грантове от никого, нали, но става дума, че тогава един, нали, то, има такива случаи, нали, по време на съветския период четат нещо, което че то е написано от Добролюбския, а не от Свободна Европа. Свободна Европа. Тоест, нали, то очевидно му харесва републиканския модел и много хора не го разбират. Даже един Канавелов, който много добре разбирах, по чисто политически, демагогски причини, избягва въпроса. Ето го, тука е спора с печата на Превременното правителство. Значи, вътрешният комитет, който той е прави отначало даже в известен сблъсък с БРЦК в Букуреш е, първо отделение на БРЦК, това е превременно правителство. т.е. реалната власт е превременното правителство. Когато хващат тетевенските чурбаджии, Станил Врабевски и Петко Милев, милионери, нали? особено Станил Врабески. Най-богатите хора в един ареал от няколко стотин, примерно от, от Плевен до София. И Мазгар, Паша и другите паши казват, бе, вие пък чорба, че защо вие сте най-богатите хора? За, за, как се хванахте по тая детинщина, нали? да, че ще има българско царство и че са освободени на те казват, не е никаква детенищна. Ние сме се на проявеното правителство и където е текло, пак ще тече. Дали? Така че тук основата на организацията са предприемачите, средната класа, интелигенцията, разбира се, обикновения народ от нас. Това още веднъж искам да подчертая. Е, комит... Левски не е някакъв проповедник от типа на толстоистите или на... Той на практика прави комитетите в една здрава, жизнена и, и... и как да кажа, перспективна социална среда. И това са главно предприемачи, много ханджи, т.е. котелиери. Аз ви казах и преди в един наш разговор, че Захари Стоянов казва Бай Ивана Дабаджията от Седацово Пловдивско беше единственият селенен в организацията. Само, че Бай Ивана да а, има железадо коланска За Това е, има нещо като автосервис, нали, казано от днешна гледна точка. Когато е направен проход, акцията в арабо проход, ами там а, Тодор Пеев и общи засичат по часовник всичко е изчислено по най... Акцията е успешна, но тя е разкрита от турския шпионаж. И, и оттам вървят нещата. Значи оттам стигаме и до, и до предателствата, и до всичките тези приказки. Разбира се, имало е много мощна шпионска мрежа. Османската империя, която трудно се реформира в много области, не жали пари за тайна полиция и за армия. И тя ангажира Шнайдер Ефенди, един немец на, на турска служба, и доста италианци и те правят тайна полиция. Сега нашите хора не, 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 съвсем не са толкова наивни и примерно един Теофан Райнов е двоен агент. И не само той, но Теофан Райнов е най-яркият случай. Той е агент на, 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 турската държава, който същевременно е един от двигателите на революцията. Нали? И много близък приятел на Левски. Същото е Стоил Попов Балкански в Русе. Нали? Стоил Попов Балкански, Карловец, от една фамилия много будна, той е редактор на вестник Дунав, на официозана на, на антибългарския орган на, на Дунавския вилет. И младите му се канят да го колят, да го убиват, докато Левски и Каравелов много добре знаят какъв е и, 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 и поддържат тайни контакти, разбира да се, с него. Тоест, нали, Лепски много държи да има български момчета в телеграфните станции, в... там където се движи информацията. Тоест, той е модерен човек. Не преувеличавам, но мога да ви уверя в това. Който не веда, може сам да се, да се запознае. Тоест, когато избухва априлското възстание, арестуват учителите в априлската гимназия, защото е имало учебен телеграф. ви като тук се командва възстанието. Значи, тоест, и турската власт не е толкова наивна, нали? Смята, че българите инвестират там, където трябва. Но ако стигнем до провала в организацията, разбира се, голямата вина е на Димитър Общи. Но и не само негова. Революционният терор, нали, събирането на пари е много важно. Организацията е имала доста пари, между другото, но а, за да се набави оръжие, то модерно и то в конспиративни условия, никак не е било лесно. Значи най-много най -много са внасани револвери. Гасер, нали, една система, която на практика това е една маналихера uh, -li лайт, ако една пушка. Нали, Грубо казвам Малихера. Тоест, uh, смята се, че възстанието, идеята на Левски за възстанието е то да избухне през зимата, а не през лятото или през пролетта. През зимата, когато турската армия ще бъде затруднена със своето снабдяване, когато проходите в Балкания са трудно проходими, когато мъжете са се прибрали от гробети населението на младите хора и хората, които разбират от оръжие, които а, са, нали, имат... А има събрани припаси. Той смята, че възстанието трябва да бъде през зимата и че ще бъде главно в градовете. Той се интересува как се правят барикади. Или пък когато не може да я в специално изнесени военни лагери. Виждаме го в случая с Еледжик, да речем, по време на априлското възстание, пък и в други случаи. А, а, и той води много люти спорове, особено с Филип. Той, той който е привърженик на традиционната тактика да излезем по гората, да, а, което разбира се не. Тоест, фактически той се опира и той и неговите хора, неговите са привърженици. На общинската власт е българска, църквата е българска. Не, а, значи екзархията вече се е създала. Да, вече е българска. А пък екзархията е просто държава, както казва моя колега професор Петко Петков. На практика тогава всички казват, че след като Османската империя даде на българите църковна самостоятелност, рано или късно, се стигне до полицейска автономия. А така едва... че те не са фантасти. 870-та, т.е. 870, е... и 2 преди обикновен. Да, 70-та е ферма, на 72 е да. реализацията. Но, а, и всъщност, самата организация на Левски е, така до някъде следва музея, модела на екзархията. Като гледаме къде са окръжните центрове, къде Но това е много дълга тема, нали, по принцип. Но провала, който става с обира на Араба той не, не е провал в този глупав елементарен а, смисъл на предателство, на неподчинение. Не, организацията е взела решение на Общото събрание 72-та година в Букурещ, Нали, Общото събрание, което между другото има огромна роля, но то до голяма степен отлеснява и хващането на Левски. Защото той излиза един вид от дълбоката конспирация, оттам хващате негова снимка. Сега, но наивно е да смятаме, че, че турската а, а, държава не е имала свои шпиони, които да следят какво става в Букуреш. Нали, там, където се въртят българите в българските кафенета, в българските читалища и така нататък. Та, става дума, че а, когато се... А взема това решение да се събират екстрено пари, да се събира оръжие, защото по друг начин революция няма да стане, нали, а, се стига и до такива акции. И тук най-лесно е да прехвърлим всичко на бедната глава на Димитър Общи. Сега Димитър Общи е проявил доста неподчинение, но като цяло е слушал Левски в интерес И когато Христо Големия началник на тайната полиция казва, дай да го очистим, Левски казва, друг нямаме. Ще го накарам да слуша. Тъй като има двама офицери в организацията, Левски и Общи, двама души с офицерска подготовка. Айде да речем Христо Големия. Всичко друго е... А той съм как е до офицер? При положение, че е бил... Димитър Общи, при положение, че е бил толкова непокорен. Ай, как да е бил непокорен? Напротив, значи той. Не, той по-скоро се стреми към някаква автономия да отиде в Македония да прави комитети. Той има така доста високо самочувствие, но, но до голяма степен ние, без да ставам адвокат на общи, понякога му приписваме неща, които а, не бива да му ги приписваме. Значи той също е един български пленар, той не е предател, не това това да, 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 да първо се разберем, но че проявява лоша дисциплина, че има склонност към самохвалство, но пък тя, там, където са неговият, неговия район. Нали, това са селата Видраре, ъм, Джудово, Тетевен, ето поле, там е много силна организацията. Те, че той е бил добър организатор, в никакъв случай. А след като са го заловили, не е ли издал прекалено много тайни? Издава въпател, ги, да. да. Той ги издава, защото неговата идея е, че това да се покаже, че е политическо движение, а не, че е някаква разбойническа история. Иначе самата акция е добре организирана. Отначало турците смятат, че това са някакви запасняци. Те са облечени в Турски униформи бандитите, на продателите. Този инкасо автомобил, та лига с събраните, между другото, човек от, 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 от Хание, нали, българен счетоводител в банката, той им казва в момента, пренасят тия 125 000 гроша. Нали? Uh, така че това е инкасова услуга. Нали? Те много добре избират и позицията и всичко, вземат парите. Общо, взето, добре ги съхраняват. Но от тук вече се стига до това, че една жена казва, че кой какво казал, не. Uh, това не е така. Значи, имало е много силен шпионаж. Той хваща хората в Урхания, че купуват повече хляб, отколкото... Макар, че те го купуват от различни фурни. Нали? Значи, урханийските, ботевградските самишленици не купуват 100 хляба от едно място, но въпреки всичко се вижда, че купуват повече, отколкото трябва и се разпита кошницата. Ние не бива да живеем с тази ам, така много грозна идея, че ние сме предатели, където има двама българи, третия е предател, нали? това не е така. Значи... Ам, Прилагат се модерни методи на следствие, очни ставки, други неща, на които тези хора не могат да издържат. Това са мирни хора, които до вчера кой е бил кафеджия, кой е хлебар или нещо друго. Нали? А, тоест, има много шпиони. Самия Левски, сега стигаме до въпроса защо е заловен и как е заловен нали, в Къкрина. и тук се отново тръгва този вечен спор за а, Поп предаден. Да, дали бил предаден. Сега, Uh, Обвиненията се, че поп Кръсто като цяло не издържат. Нали? Те са много емоционални, те тръгват още при живе на поп Кръсто. Самия Кръсто пък много uh, така ревностно ги отрича. Uh, но uh, Кръсто uh, има една такава тенденция в Ловеч днес. От... Местен патриотизъм да изказват, поп Кръсто едва ли не е по-велик от Левски. Шегувам се, разбира се. Поп Кръсто е един достоен човек. Той има своето място в църковната борба, в просвета. Той е бил образован човек, но, но като цяло е, не може да се мери с Левски. Освен това, те са с Левски в много тежък конфликт. Защото Пъп Кристо е от тези по-еволюционистски мислящите хора и е против революционния терор. Той, така да се каже, напуска... Той е бил все пак един от най-важните хора в комитета в Ловеч, но когато убиват дяко на Паиси по подозрение, че издава това е прото сингела на ловешкия владика Иларион, Нали? От тогава фактически, който пък е кюстендилски владика след, като за няколко дни е екзарх, значи негов прото сингел Паиси, той той е убит нали, от поп, между другото, от, от Димитър Общи, но Димитър Общи не го прави на своя глава, му е наредено от комитета да го застреля. Даже общо известно време се колебае в резултат на което е заплашен, че и той ще, бъде, ще понесе наказание. Та оттам Кръсто минава на така по-умерени позиции, против това нещо, против революционния терор. Но Кръсто не е издал Левски. Левски е когато е заловен в Къкрена, неговите двама спътници, това са Николчо Бакарджията и Христо Латинеца, те казват, че не го познават, че е случайен пътник. Самия Христо Латинеца казва на Левски няколко пъти, значи всички му казват, има много шпиони навсякъде, правят се непрекъснати обиски. Ханчето е било публично, тайна, че е свързано с все пак в едно село като Къкана има около 20 души в местната организация. Все някой дет се казва от глупост някъде е казал нещо. И вероятно в самото ханче някой се е осъмнил, че този човек не е случайен. Но когато го залавят, знаем при какви обстоятелства сега да не ги повтаряме, те не знаят кого са заловили. Водят го в Ловеч, той там им разказва историята, че е от Търново. Той, той прилага матрицата Стан Станчулеско. Аз съм българин от Румъния и съм тук да купувам добитък. И затова го пращат в Търново. Вярно, че тогава Ловеч е в Търновския окръг, нали? не е в Софийския. А през това време в София Мазград, пошел съм с пътата си комисия да следва обира в Араба Конак и постепенно излавя различни участници в него. И вече от тук Левски е пратен, но Левски е идентифициран като това, че е той в Търново, а не в Ловеч. Така че тук е никакъв поп, Има и други така, при чудливи идеи, че Величка Хашнова го била предала, а, че е предаден от жена, нали, в случая и други подобни. Или че Марин Поп Луканов го е предал. Няма такова нещо. Той е заловен. Той не е предаден, а е заловен. За нещастие е заловен. До голяма степен случайно, до голяма степен не случайно, защото на удържа е цялата а, турска тайна и явна полиция. Имат неговата снимка. С това, което направиха кардовските колеги Дора Чушева във Виктор Комбо, виждаме, че и снимката е прежала сравнително отрано. Турците, и че не знаете много добре кой е Левски, имаме и предателства. Учителя Иван Лилов Наджиев, примерно от страх, нали, младо момче на 19-20 години, казва, описва го, давам му описание. Нали, даже казва, платете ми сега, нали? най-накрая го пращате него за отлучение и то умира да в Диарбекира. Нали? но има случаи на малодушни хора, които извършват предателство, но генерално Левски не е предаден. Левски за голямо съжаление е заловен. И после е идентифициран най-вече по портрета, пък и по всичко друго. Сега има и други е, неща. Когато той в Търново е идентифициран, още в Търново пашата се от отнася към него изключително е, толерантно и с уважение. Същото се повтаря в Плевен, същото се повтаря в София. И още тогава Любен Кадавел, в така по-разгорещени журналистически педа пишат, то е измъчване, сбили му зъбите, нищо подобно. През цялото време те се отнасят максимално а, почтително към него властите, защото не се знае дали утре не, бива да преговарят с него. Те да разбират, че това е водача, че са хванали лидера на българите. И тук нали, това, че трябва да бъде екзекутиран, разбира се, показва, че на тях такива лидери не им трябват. Нали, в... Че наделява консервативната линия в османската политика, а не пропродуктивната, която би трябвало да даде автономия на българите, за които те вече са били дорасли. И самата османска държава с екзархията е признала, че българите се управляват сами. Но това е дълъг спор. Така или иначе, сега, разбира се, тук има на такива на, на. как да кажа, а, че график Натяв играе лоша роля, че той едва е, ли не е екзекутор, Левски. Това не е, не е така. Граф Игнатьев, разбира се, прокарва руската политика, която в никакъв случай няма симпатия към българската революция. Но самата руска политика не е, не е хомогенна. Граф, тогава генерал Игнатьев, той още не е граф, той е от военното крило, което няма нищо против българите да вдигнат революция. За разлика от официален Петербург, който е против това да има революция. Така че и тези неща трябва да ги нюансираме. Разбира се, съди се по едно писмо на граф Игнатьев до, до э, Геров, нали, Найден Геров, българин вице-консул в Пловдив който той го... Геров иска да ходи в София да следи процеса, граф Игнатиев го, му се скарва, но това е по-скоро, да, понеже Русия е набеждавана, че тя е организатор на всичко и Сърбия. Първите данни на, на турската а, полиция са Димитър Сърблията, нали, все пак е, идва от Сърбия Димитър Общи, нали, като преди това е живял в Белгът доста време, и, а, и че за това стои Русия. И, и тук пак Иван Хаджи Пенчов в своите спомени казва, че а, когато чете писмата, се оказа, че Русия е против. И вика, пъщите казват другите хора от комисията, вярно, вика, ние мислехме, че е Русия, а се оказва, че Русия е против това, българите да е дигнат революцията. Така че не бива да се преувеличава руската намеса в случая, но не бива да забравяме, че Русия е против самостоятелното българско движение и винаги гледа на нас като на васална, не казвам за всички руснаци, никой народ не, не, не е виновен за това, какви ги вършат неговите управници, но Левски е последният човек, който той, е, той не случайно е казвал, че ще се бори за, след освобождението на България за други народи, като има предвид покорените, потисканите от Русия а, народи на Руската империя. Искам да ви попитам, има едно твърдение, може би е мит, не знам, дали а, Левски е оставен без охрана от пътя към от Велико Търново към София или от Плевен значи, към София. Са, това са поредните а, безотговорни приказки, писания, понякога даже и на колеги, които просто не четат и говорят каквото им падне. Значи, когато е арестуван в... А, а, Къкрина, в Къкринското ханче, той е охраняван до ловец от едно отделение. Нали, начало с а, а, помака Хасан, т.е. даже българи мухамедани са в това отделение повечето хора. Хасан Бушнака, нали, който е българ мухамедани. Бушнак и помак и българин мусулманин са много често равносъщни. В Ловеч, както казахме, те не разбират, не знаят кого са заловили. Знаят, че е някакъв деец, очевидно, на, комитет, на комитетската организация, но нямат представа, че това е Левски и до, от, от там през Севлима той охранява от един звод хора. Когато а, вече на, стига близо до Търново, изпращат една рота от 200 души. Така че той влиза в Търново с охрана от 200 души, той с Бакарджи, Николчо Бакарджията и с Христо Латинеца. В Търново се носи слух между революционерите, че е уловен дякона, като те смятат, че става дума за Матей Преображенски. И както пише Христо Големия, като видяхме, че е уловен Левски, бяхме като ударени от гръм. Нали, тъй като те дякона в си език по-често го използват в случая за Матея Преображенски. Сега вече знаем, че комитета в Търново се опитва да направи нещо. Повечето хора се изпоплашват с още няколко души. Все пак Христо Големия хвърля на напоени с газ парцали, за да подпали конака и да предизвика размирици, бягство и т.н. За съжаление, те попадат на празно място и, не предизвикат този пожар. Сега, когато го извеждат от Търново да говорят вече към София, то е охраняван. Първо е воден само нощем и по тайни маршрути. Нали, Второ, охраняване винаги от 100-200 души. Вече минаването на, на Балкана, тогава се минава през араба конашкия проход, т.е. между не през Витина, който е отворен по-късно, както е днес с така наречената магистрала Хемос, минава се през Ботевградския или араба конашкия проход. Там го охраняват 250 души, 250 души полиция, конница и пехота. В два шаркета, това са американските дилиджанси. Нали, това са две бронирани а, талиги, нали, такива с по четири коня, а, шеркет на турски или на персийски по-скоро. те са там в, в, шеркета, като са охняват 250 души. Нека все пак да припомня на нашите зрители, че ботевата чест е от 207 души. Тоест, ние може да обвиняваме комитетите, че не са го освободили. Първо, той по екстрен начин е изпращан, с много голяма охрана, въоръжена до зъби, така че в никакъв случай не е вярно, че никой не го охранявал и аз апелирам за пореден път тези, които говорят подобни глупости да престанат да го правят, защото това противоречи на, на истината. И изкарва българите страхливци, както говорихте да, така и предатели. Освен това, аз го казах и преди, двамата офицери в организацията са Левски и Димитър Общи. И двамата са заловени. Няма кой да, да, да дори да организира нещо подобно. Е Христо Иванов, какво степено да организира? Христо Иванов се опитва нещо да направи. То не е възможно да стане в една държава полицейска и в... А, а, няма интернет и няма фейсбук. Значи правени са опити той да бъде освободен. Замислени са опити да бъде освободен, когато бъде откаран към Цареград или към Рощук. Смятало се, че процеса няма да бъде в София. Тогава София, днешната ни столица, е един околийски град, който няма това значение, което има днес. И се очаквало или да бъде отведен в Цареград, или поне в Рущук, в столицата на Дунавския вълна Русе. Значи самите турци... Имат особено поведение. Отначало Мазяра Паша, който да скрива цялата конспирация, е обсипан с похвали, след в един момент му казват да замлъкне, защото самата Турска държава установява, че се е издънала, грубо казано, че се е провалила, че е проспала две години една организация, че е нямала понятие какво става в а, такава важна територия в Хиндерланда на Ист Истанбул, царек, да, какъвто е България. И затова се намаляват децибелите. Прави се процеса в София, за да, защото и в Руса, и в... Да не говорим за цари град, ще има огромен международен отзвук, нали? И за да се туши да до някъде напрежението. Нали? Те и осъдените от процеса 62-ма души съвсем не са тези стотици, които са заловени по време на арестите. Като има едно негласно така нареждане от цари град, да няма прекалена стока, защото не се знае пък утре българите как ще реагират с някакво вълнение. Нали? Това, това нещо респектира османската държава. В всяко едно отношение. Осъдени на смърт са само двама души. Отначало идеята е била да бъдат осъдени на смърт около десетина души. Само двама това са а, Димитър Общи и Левски. Има няколко души на а, доживотен затвор. Това е много тежка присъда, над по 10 години. Но основната маса от заловени са по на 3 години. Сега тук е въпрос, че някои от тях умират поради безумните условия в Диарбекир в Анадола. Но така или иначе, самата Османска държава се дава сметка как се е провалила с разкриването на организацията и гледа да туши да и да минимизира да в максимална степен това, което, което е станало. А, сега, а, още нещо, един детайл, който е важен и, и който, а, може би, не е лошо да му отделим а, така известно внимание. Много често пак всезнайковци, хора, които разбират от всичко, от международна политика, от футбол, от медицина, антиваксери и всякакви такива фриволни елементи, казват, че Левски е бил осъден, защото убил чирачето Стойчо Гергинов. Даже един писател, ако няма да му правя реклама, каза, той уби дете. Стойчо Гергинов е на 25 години. По същото време Левски е на малко повече. Дали? Значи, Стойчо Гергинов е момче в смисъл, че е слуга на Денчо Халача, на един от богатите търговци в Ловеч, който е отказал да даде помощ на комитета и то помощ, която да бъде платена на заточениците в Дярбекер. И този, тази акция в неговата къща, Стойчо е обещал да да участва, след което явно подкупен от почва да крещи Бай Василия, какво правиш? А това е на, на чершията в Ловеч. Събира се народ отвън и Лепски го убива с камата си, като той самия има огромни огризения, че е трябвало да му затвори устата. Нали? Той го пише на Кадавело в едно писмо. Но Лепски не е осъден на смърт заради убийството на Стойчо. За подобно убийство наказанието е 15 години заточение. Той е осъден по няколко текста на Османския наказателен кодекс който пък е адаптация на френския наказателен кодекс, а, за антидържавна дейност. И това го показа много добре а, доцент Маргарита Златарева в една нейна книга, която излезе преди две години тя е бивш конституционен съдия, значи Маргарита Златарева и други автори, включително аз съм го писал, в... но тя най-добре го показа по кои текстове навсякъде е за държавна дейност. Самата извънредна правителствена комисия, в нея има един, там е един генерал от армията, Алиса и Паша, който е председател на Държавния съвет, там е Иван Хаджи Пенчович, който е българин от Държавния съвет, там е... Шакир Бей, който е личен адютант на Митхат Паша, и в цялата разправа с Левски се вижда почерка на Митхат Паша. Митхат Паша в два случая е най-жестокият желатин или как да кажа, палач на българската революция. Това е с четата на Хаджи Димитър и, и Стефан Караджа, Караджа където той се престарава в насилията и тук в този случай. Така че Левски изобщо не е осъден, заради да е това така наречено убийство, е, убийство по, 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 по невъзможност да не, да не стане. Защото е, на практика стойчо ги издава, нали, крещейки. предупреждавайки, че от е и те нататък, и е, като преди това, това Димитър Пъшков го казва, един от най-близките хора на Левски, че той на практика е обещал да участва в цялата акция. Нали? Но тази акция има много тежки последици, както и други подобни акции. Въобще революционният терор е нещо много опасно и затова е имало и гласове против него, включително и по-късно. аз без да ставам адвокат на привържените на терора, това съм мнозинството от революционната организация. Това е текст на Общото събрание в Букурещ. Нали? да има терор. Да, да има събиране на средства и там се казва, че всеки... всъщност това е превременното правителство в България. То си иска правата, нали, Взема заем от своите. Тоест Левски е, на практика изпълнява решенията на Букоре. Които, между другото, той в немалка степен е наложил. No. Но така или иначе, ние трябва да престанем да живеем с тия наивни представи за Левски, Киби, нали, друго нещо, което а, а, демона на империята, той, че е демон на империята, така е. Но, но, от друга страна, той е винаги, ходил винаги много добре облечен и изобщо не е вярно тези. Uh, приказки, които Иван Вазов разбира се, с, с съвсем друга дидактична цел ги пуска. Много добър конспиратор. Uh, човек, uh, например, в Тетевента отива като тежък търговец. И на много други места. Нали, когато в плевен, по време на откарването му до, до, до София, uh, плевенския Каймакам го пита: Ами, ти вика, имаш един много хубав кон. Вика: Аз съм те виждал, те ме не знаех, че ти си. Нали, Смятах се за търговец. Uh, все едно, че се говори за модерни коли. Нали? Левски му казва, това са отминали неща. Нали? Той, е, той е човек, който... Това го показва професор Николай Генчев и много други неща, че Левски е един модерен човек. Че той на практика не е тази романтична и така леко наивно, как да кажа, приказна фигура, която от друга страна той наистина е нашия национален герой. И това го казват съвите съвременици. Когато е заловен Левски Данил Христов Попов, неговия така главен, как да кажа, пълномощник в трудно ма горели връзката му с Румъния, много верен човек е Данил Христов Попов, казва, изгубваме най-добрия ни българин. А тогава добър българин означава патриот. Изгубваме най-добрия ни патриот. Други хора, наречем Иван Драсов, нали, един от, който е секретар на Ловешкия комитет и който тогава е ученик в Чехия, казва, дайте да вдигаме възстание и да го освобождаваме. Ние без него не можем. Но най-вълнуващото е един черпански съзаклятник, чето име не знаем, те са от тези хора, които а, правят подготовка да, да, да демонтират линията, да дойдат да, ида, да влака и да го освободят, когато го ходят към царега. Тъй като, както казах, се е вело, че е нещо подобно. И един ковач, нали, българин, казва, не искам пари, нали, ще измисля болтове там, ключове. Нали, била почти доведена до края тази акция, но някой казва, ми вика, тя тогава полицията ще ни излови. Нали? и тогава един от тия черпански заклятници казва, а, а, нямаме друг Левски на света. Каквото ще да става нас, нямаме друг Левски на света. А защо Левски не е канонизиран като светец? Ами, значи в православната църква има един много така специфичен режим на канонизация, който не че е коренно различен от католическата църква, но все пак в него има много повече, много по-силна е ролята на вярващите. И има така наречената на народна канонизация. Тоест .е. за един светец трябва да се, да се, почита един човек от населението, да се намерят сакрални места, мощи и т.н. Значи това при Левски го има. Даже има го приживе. И то не е само защото Вазов казва следените прости светец го зовяха. Значи когато едни... Това са един Четник от Ботевата чета, нали, а, скита след разгрома и един овчар му казва дякона идва тук. Дякона? Знаеш ли кой е дякона? Всички знаят кой е дякона. Не всички, знаят го много тесен кръг хора, защото е конспиратор, но най-верните българи го знаят. Така че а, неговата, а, как да кажа, неговата чистота, неговата безкорисност, неговата фанатична, даже бих казал, без да влагам лошо чувство, отдаденост на, на България, тя е била така, че той е канонизиран в а, очите на, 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 на хората и Вазов дава израз на това нещо. Сега, защо българската църква не иска да канонизира, това се е за нейна сметка. Аз се надявам, че някой ден тя ще промее а, собствения си маниев на, на, на действие, когато се канонизира някой. Борис Михаил нашия на канонизина. Нека да не забравяме, че той ослепи собствения си син Владимир Расате и че пролива кръв много повече. Челевския е убивал хора, не само той, че по време на легията вероятно е убил някой друг. Това не противоречи на а, същността на неговото дело, която е в любов към ближния, любов към отечеството. Както казва Раковски, нали, това е най-висшата световна, т.е. най-висшата най човешка светска, най-висшата добродетел е любовта към Бога, най-висшата светска добродетел е любовта към отечеството. Така че нашата църква нека да се съобрази с любовта и към ближния, и с любовта към отечеството. И добре, и като за финал, една финална оценка за Васил Левски. Колко е важен за историята? Левски, колкото повече се отдалечаваме от него, дори да звучи парадоксално, толкова повече той ни приближава към себе си. И тук, разбира се, ние постепенно откриваме едни или други черти от неговия характер. Примерно, а, доктор Веселина Антонова а, така показа, че той известно време е, а, е работил по като книжар. Всъщност, ако направим паралел с отец Матия Преображенски или с кюстендилския поборник Георги Димитров, нали, явно продаването на книги е част от <съкъм> аритметиката на революцията, или как да кажа. Но това, което казах преди малко, ще го повторя с да стана, може би, досаден, но, но то е много важно. Нямаме друг Левски на света. Същото казва и Христо Големият: Ти си един, ние сме много, ти си един. И това е а, с гениалната а, така по -по поетична а, мисъл на Ботев е казано твой един син България. Твоят е единствен, твой е най-голям син България. Благодаря ви за това участие, професор и аз, Павлов. И аз благодаря. А, ако видеото ви е харесало, заложително цъкнете един лайк, споделете го, за да може да стигне до повече хора и разбира се, коментирайте. До скоро!